7. Едо беше последната останка от някога гордата японска хегемония. Последната от 15-те колонии, все още политически свързана с метрополията. Повечето колонии се бяха откъснали от създалите ги страни или се бяха обединили с други колонии от съответната планета, или директно се бяха присъединили към общността като независими държави. Чрез уникалната си политическа система, в началото Севкоорд беше в съюз. С няколко колонии, но хегемонията вече нямаше никакви предимства, така че сега беше останала само връзката СЕДО. Базата на мироопазващите сили на ЕДО беше политически компромис, на времето сериозно критикуван от политиците. На 60 светлинни години от Земята, разпростряла се върху секторите Лира и Пегас, тя беше значително по-близко до миролюбивия Авуирли, отколкото до по-опасните групи Паволиански или Икромански светове. Точно за това противниците на мироопазващите сили от отдавна я сочеха като пример за военно-политическа глупост. Според тях нямаше никакво основание за поддържане на толкова големи мироопазващи подразделения по границите с такива малки колониални светове като Масив, Берген, Калевала и Доркас. Сега обаче тези критики вероятно щяха да престанат. Чакалнята на базата беше внушителна. В нея можеше удобно да се чака в продължение на часове. Кавана започна да си мисли, че са подложени тъкмо на такъв тест. Съжалявам, лорд Кавана, каза, може би за десети път морският пехотинец, застанал на пост пред вратата. Адмирал Родзински е още на заседание. Сигурен съм, че щом се освободи, ще се обади. И аз съм сигурен, каза Кавана, като се опитваше да потисне раздразнението си. Можеш ли да потвърдиш, че поне е информиран за присъствието ми? Сигурен съм, че му е докладвано, сър. Можеш ли да го потвърдиш? Обеден съм, че му е казано. Сър, ясно, промърмори кавана, обърна гръб на часовоя и отиде при другите. Научи ли нещо? Попита Арик. Могат спокойно да сложат вместо него телефонен секретар. Отвърна с въздишка кавана и седна между децата си. Останалите му деца още е на заседание. Но нали имаме оговорена среща? Точно така. Трябваше да ни приеме още преди час. Почвам да си мисля, че се крие, промърмори тихо Арик. И на мен започва да ми се струва подозрително, каза Мелинда. Седналият до Арик, Колчин се размърда и се обади. Може би не трябва да чакаме официално разрешение. Кавана го погледна. Младият телохранител оглеждаше морските пехотинци. Май замисляш някакъв номер, Колчин, каза Кавана. Все пак някак трябва да им привлечем вниманието, нали? отвърна Колчин. С това някак ще ни изхвърлят от Едо, предупреди го Кавана. А пък на теб може да ти струва няколко дни престой в болницата. Колчин се намръщи. Едва ли. Но ние наистина трябва да направим нещо. Намеси се Мелинда, извади видео телефона си и запрелиства файла на телефонния указател. Куин, запознат ли си с плана на тази сграда? До някъде, отговори той. Добре. Мелинда намери търсения номер и го набра. Хайде да опитаме. Екранът оживя. От мястото, където седеше Кавана, образът не беше ясен, но приличаше на лице на мъж на средна възраст. Здравей, доктор Хейда, поздрави бодро тя, обажда се Мелинда Кавана. Миналата седмица бяхме заедно на Селадон. Да, с екипа на Билингсгейт. О, мина чудесно. Не, всъщност аз съм тук, в сградата, и баща ми е тук. Иска да се срещне с някого, но той е на заседание. Окапахме се от чакане. Прелиствах телефонния си указател, намерих името ти и реших да ти се обадя. О, да, ще бъде чудесно! Мисля, че да. Чакай да проверя. Тя погледна останалите. Нали всички имаме трета степен разрешение за достъп до поверителна информация? Да, каза Кавана и се зачуди какво е намислила Мелинда. Охраната на сградата едва ли би могла да бъде излъгана с нещо толкова очевидно. Да. Всички имаме разрешение, съобщи тя. Чудесно, чакаме те. Мелинда затвори видеотелефона. След две минути е тук. Ще обиколим болничните стаи. Звучи прекрасно, подхвърли иронично кавана и я погледна. И през целия път до там и обратно ще ни ескортират, нали, татко? Не забравяй, че сме тук не за да се срещнем с адмирал Родзински, а да научим нещо за Фелиан. Мелинда погледна към Куин. Всички здравни заведения на мироопазващите сили, които съм посещавала, имат поне един терминал с Жак Майнлинг. Не намирам идеята ти за добра Мелинда, каза Кавана. Напротив, сър, възрази Куин. Лицето му беше напрегнато, но гласът твърд. Това е най-добрият ни шанс. Ще можеш ли да се справиш? Куин кимна. Няма проблем. Добре. Щом така мислиш, да се приготвяме. Кавана стана да отиде при часовоя. Но точно в този момент вратата зад него се отвори. Появи се адмирал Родзински с двама морски пехотинци. Няма да е необходимо, лорд Кавана, тихо каза адмиралът. Заповядайте, моля, всички. Адмиралът, следван плътно от двамата морски пехотинци, ги поведе през лабиринт от коридори. Арик вървеше след Колчин и внимателно следеше лицето на телохранителя. Беше напрегнато като натегната пружина ако разбереше, че Родзински ги води към ареста, вместо към някой кабинет, Колчин беше готов на всичко. Стигнаха до една врата с името на Родзински, а до него цифрата 3. Чакайте тук, нареди адмиралът на двамата морски пехотинци и отвори. Останалите, заповядайте. Беше конферентна зала. Малка, но впечатляваща дори и за стандартите на корпорацията, с които беше свикнал Арик. На едната стена Имаше холографска карта на общността и подчинените и нехуманоидни светове, а срещу нея съответната тактическа карта. По-голямата част от стаята беше заета от извита маса, в средата с колона с централен дисплей и дози на удобни столове. На един от столовете седеше депутатът Джейси Вандайвер. Лицето му представляваше маска от кръстоска на буреносен облак и много кисел лимон. Той отвори уста да заговори, но Арик го изпревари значи една седмица в стария дом на Едо, тихо подхвърли той. Сега вече знаем причината за закъснението. Напразно си губите времето, адмирале, каза Джейси Ван Дайвер, очевидно с намерение напълно да игнорира Арик. Това е колкото лошо, толкова и ненужно. Нима предпочиташ да прибегнат до някакъв друг начин, отвърна Родзински. Те нямат никакво право. Напротив, имат пълно право, прекъсна го Родзински. Командир Кавана беше член на тяхното семейство. Никой от тях няма разрешение за достъп до строго поверителна информация, остро възрази Вандайвър. Нито пък някакъв официален статут в мироопазващите сили или в правителството на Севкорт. Да не искаш да кажеш, че застрашаваме сигурността на Севкорд, тихо попита старият Кавана. Вандайвър го погледна право в очите. Само казвам, лорд Кавана, че противно на онова, което изглежда си мислите, вие вече не сте депутат от Грампианс на Ейван. Вие сте обикновен гражданин и нямате никакви специални права. Благодаря ти, че ми припомни. Кавана демонстративно се обърна към Родзински. Имаш ли информация за сина ми, адмирале? За да бъда напълно честен към теб, лорд Кавана, ще признае, че не разполагаме с нищо достатъчно сигурно, за да го квалифицираме като информация. Отговори адмиралът, покани ги с ръка да седнат и също седна всичко, което имаме, са по-скоро мъгляви разсъждения. Родзински натисна един бутон на контролния пулт и на дисплея се появи поле от бавно движещи се точки. Това е част от мястото на сражението край Доркас, обясни той. Арик погледна баща си. Болката беше изчезнала. Беше скрита толкова дълбоко, че само той и Мелинда можеха да я видят. В това нямаше нищо чудно. Последното нещо, което старият би допуснал, бе да я покаже пред Вандайвар. Снимката е направена няколко часа по-късно. Продължи Родзински. Тук един голям кръг запълни по-голямата част от екрана. Е бил Киншаса по време на боя. Това знаем както от донесените от стражевия кораб данни, така и от факта, че всички останки от капсулите са намерени в тази сфера. Той млъкна. А това тук, края на кръга, се появи един приличащ на мъгла, леко деформиран конус, е поток от кислородни молекули. Родзински отново млъкна. Арик погледна към другите, за да разбере дали някой от тях има макар и смътна представа какво означава всичко това. От безизразните им лица разбра, че са озадачени не по-малко от него. Вие наблегнахте на последното, сякаш е много важно, обади се Арик. Не сме сигурни дали е важно или не, каза Родзински. Знаем само, че по време на самото сражение не го е имало. Конусната форма се е запазила много добре, а картата с векторите на количеството на движението е съвсем еднородна. Тогава откъде е дошъл? Попита Арик. Родзински погледна към Вандайвър. Няма начин да разберем със сигурност, с явно нежелание призна той. Но не е изключено да е резултат от преднамерено, контролирано изпускане на кислород от запасен резервуар на спасителна капсула. В стаята настъпи продължителна тишина. Казваш, че сте идентифицирали някои капсули от Киншаса. Наруши накрая тишината старият кавана. Намерихте ли някакви останки от Велиан? Вандайва удари по масата и викна на Родзински. Ето, виждате ли? Казах ви, че ще стигне до това заключение. Предупредих ви. Не сме, каза Родзински. Но има и предвид, че при такова разрушение това не означава нищо. Все пак вие очевидно подозирате нещо. Не отстъпваше старият кавана. Иначе защо ще правите разследване? Този въпрос задай на командира на мироопазващия гарнизон в Доркас, остро отвърне родзински. Под предлог за уточняване на фактите, той направи една разходка до мястото на сражението, после препоръча да се извърши разследване, с което да се потвърди, че няма пленени. Един от анализиращите екипи прие препоръката и сериозно се зае с нейното изпълнение. Той посочи дисплея. И ето какво откриха. Куин се размърда в каква посока са обърнати споменатите от вас вектори на количеството на движение, попита той. Навън от върха на конуса, отговори Родзински. И може би съвсем случайно навън и от местата, на които е бил стражевият кораб. Сякаш някой е използвал резервния кислород, за да се изплъзне с капсулата си, така ли? Няма никакви доказателства, че някой е оцелял, каза гневно Вандайвър. Още по-малко в Елиан Кавана. Куин остави реакцията му без внимание. Какво е вашето мнение, адмирале? Не е изключено. Призна Родзински. Както не е изключено, и да е обикновен теч от пробойна. Филиан е мъртъв в кавана. Настояван дайвър. Всички са мъртви. Завоевателите са продължили да стрелят, докато не е замлъкнал и последният радиофар. Радиофаровете могат да дефектират, или съзнателно да бъдат изключени, или блокирани. Възрази старият кавана и погледна Родзински. В очите му се тееше надежда, или да бъдете кранирани. Не, отвърна Родзински и поклати глава. Вече проиграхме тази възможност. Излъчването на един радиофар вкаран вътре в друг кораб, преди да достигне до детекторния прак, има ясна крива на заглъхване. В рекордерите на Стражевия кораб няма такъв запис. Това не доказва нищо. Както не доказва нищо и пристрастното мислене. Контрира го вандайвар и стана. Адмирале. Вие изпълнихте дълга си. Ако сте свършили в парламента, ви чакат. Един момент обади се Арик. Вие не казахте какво планират да направят мироопазващите сили, за да открият и да върнат Фелиан. Лицето на Родзински леко помръкна. Съжалявам отвърна той и погледна стария Кавана. Нищо не може да се направи. Без сигурни доказателства, че командир Кавана е още жив, не можем да изпратим група да го издирва. Защо? попита Арик. Той е там някъде. Нямаме никакви доказателства за това, прекъсна го Вандайвар. Но нямате никакви доказателства и за... Достатъчно, извика Родзински. Арик млъкна по средата на изречението. Родзински го погледна, после погледна Вандайвар и накрая се обърна към стария кавана. Първо нямаме ни най-малка представа откъде да започнем издирването, каза тихо той. Векторът на завоевателите е маскиран отпуснатата от пуснатата от стражевия кораб статична бомба, а без топлинния профил на базовата линия на техните корпуси можем само да предполагаме колко далече са отишли. Но и това не е толкова съществено. Главното е, че ако се впуснем слепешката в едно такова търсене, завоевателите ще засекат нашите тахионни следи и ще проследят траекторията на търсещите кораби чак до общността а ако има нещо сигурно в създалата се ситуация, то е, че в момента съвсем не сме готови да отблъснем една мащабна инвазия. Значи, щяха да изоставят брат му. Арик едва се сдържа да не избухне, но пък обвиненията нямаше да помогнат. Освен това, той знаеше, че съображенията на адмирала са основателни. Главното задължение на Родзински бе да защитава общността и заради един човек той не можеше да изложи на ненужна опасност 24 свята. Разбираме, адмирале, каза старият Кавана и му подаде ръка. Благодаря за отделеното ни време и за твоята честност. Съжалявам, че не мога да направя нищо повече, отвърна Родзински, стисна подадената му ръка и погледна Вандайвър. Смятам за ненужно да ви напомням, че казаното тук е строго секретно. Всичко ще си остане между тези стени, обеща старият Кавана. Родзински Кимна. Морските пехотинци ще ви придружат до изхода. Ще ми се да можех да направя нещо повече за вас. Благодаря ти, адмирале. Тихо отвърна Кавана. Мисля, че направи достатъчно. В стаята тихо извъня звънец. Влез, извика Кавана. Вратата безшумно се отвори. Искали сте да ме видите, сър, каза Коин. Да, Кавана посочи стола до себе си. Нужно ми е мнението на професионалист по един въпрос. На вашите услуги, сър, отговори Куин и седна. Кавана обърна дисплея върху писалището си към него. Хвърли му едно око и ми кажи какво мислиш. Той внимателно наблюдаваше лицето на Куин, който четеше текста. Сериозно ли гледате на това, сър? Съвсем сериозно. Кавана вдигна вежди. Не изглеждаш изненадан. Куин едва забележимо повдигна рамене. Това не е мое задължение, а на Колчин. Той сподели, че докато сте се връщали към кораба, вие всъщност сте му го съобщили. Коин посочи с ръка дисплея. Във всеки случай по този начин нищо няма да постигнете. Защо мислиш така? Защото товарните кораби не са пригодни за военни действия, отвърна Коин. Независимо сколко ракети и уръдия ще ги оборудвате, те няма да станат бойни кораби. Ако ги изпратите срещу завоевателите, те просто ще ги нарежат за претопяване. Добре, каза Кавана. Тогава как можем да ги направим пригодни за военни действия? Коин поклати глава. Никак. Те просто не стават. Тварните кораби не са маневрени. В гравитационните ями са като пълни схели и тухли. А отношението ускоряване, маса е с няколко порядъка по-малко от необходимото. И са адски големи цели кавана се намръщи. Беше се потил почти два часа да изготви план за превръщане на корабите и екипажите на търговския флот на Кавтроникс в що годе прилични бойни единици. А сега излизаше, че на празно си е губил времето. Тогава ще ти представя плановете си по друг начин. Тръгвам да търся Фелиан. Какво можеш да направиш, за да имам някакъв шанс при евентуален бой? Коин въздъхна. Вижте, сър, разбирам как се чувствате. Но това просто е безсмислено. Вие нямате нито оръжие, нито опит пък и не знаете къде да го търсите. Имаме вектора на пътя, по който са дошли корабите на извънземните, обясни Кавана. Ще тръгна оттам. Той може дори да не е жив сър, каза тихо Коин. Вероятността за това е много голяма. Кавана отмести поглед от него и загледа на качените по стената снимки на децата си и на покойната си жена. После каза, е, поне ще го зная със сигурност. Във всеки случай заминавам. Не можем да тръгнем с товарни кораби, каза най-после Куин. Нужни са ни бойни кораби. Шест десантни изтребителя. По възможност клас Аксхет или Адамант. Плюс екипаж. Плюс звездолет майка, който да ги извози. Наистина ли? каза Кавана, изненадан от неочаквания обрат в отношението на Куин. И откъде предлагаш да ги вземем? Ще ги откраднем, отвърна Куин. Кавана зяпна от изненада. Не говориш сериозно, нали? Куин издържа погледа му без да мигне. Говоря съвсем сериозно, стига и вие да сте сериозен. Няколко секунди Кавана го гледа втренчено. Куин наистина беше съвсем сериозен. И сега той трябваше да отговори на предизвикателството. Колко силно наистина беше желанието му да тръгне да търси сина си. Звънецът на вратата извъня и прекъсна мислите му. Влез, каза той и обърна дисплея към себе си. Татко, бяха Арик и Мелинда. Прекъснахме ли нещо? Всъщност, нищо, увери ги той. Как сте? Държим се. Арик погледна Мелинда. Искахме да поговорим за Фелиан. Кавана погледна Куин и той едва забележимо му кимна. Какво да поговорим за Фелиан? Лицето на Арик се промени. Не много, но видимо. Той погледна Куин, после баща си. Чудехме се дали не можем с нещо да помогнем за издирването му, каза той. Заобиколи Куин и седна до баща си. Да упражним някакъв натиск върху родзински или върху парламента. Но ние не знаем дори дали е жив, каза Кавана, наблюдавайки хитрата маневра на сина си. Беше избрал добре момента. Очевидно искаше да надзърне към дисплея. Все пак това е добра идея, каза той и изключи дисплея. Защо двамата смелин да не съставите списък на депутатите, които са ми задължени? С удоволствие, отвърна Арик и го погледна в очите. Но няма ли първо да ни кажеш какво имаш предвид? Какво имам предвид ли? Хайде, татко, подкани го Арик. Не е време да играем на криеница. Какво замисляте с Куин? Кавана погледна Мелинда. Тя го наблюдаваше. Беше разтревожена, но твърда. Никога не беше забелязвал колко много прилича на Сара, когато е в такова състояние. Добре, каза той. Заминавам да търся Фелиан. Разбирам. Арик погледна сестра си. Кога? Почакай малко, възрази Мелинда. Преди да се определи датата, трябва да се подбере персоналът, Арик. Татко, да не искаш да кажеш, че имаш намерение да заминеш лично. Точно това искам да кажа, отвърна Кавана. И не желая да слушам никакви аргументи срещу това мое решение. Много лошо, каза Мелинда, защото ще трябва да вземеш някого със себе си. Това не е просто разходка до Мелинда. Арик вдигна ръка. Нека най-напред чуем всичко. Продължавай, татко. Няма много за разказване, отвърна Кавана. Трябваше да се досети, че няма да опази за дълго плановете си от тях. Макар, че ако трябваше да е честен пред себе си, той всъщност нямаше такова намерение. Възнамерявах да взема четири от нашите транспортни кораба, да ги въоръжа и да тръгна да го търся. Коин обаче смята, че по този начин не може да се направи нищо. Според него трябва да заемем няколко десантни изтребителя от мироопазващите сили. Сериозно? Възкликна Арик, и погледна изпитателно Куин. И как ще стане това? Особено при трескаво провежданите сега военни приготовления. Всъщност, точно тях ще използваме, каза Куин. Сега из цялата общност има голямо движение на кораби и персонал. Сред многото заповеди за прехвърляне на военни подразделения, няколко повече едва ли ще направят впечатление. За колко заповеди за прехвърляне говорим? Попита Арик. Само няколко, каза Куин. Трябва ни звездолет майка за дълбокия космос и половин ескадрила десантни изтребители, управлявани от пилоти Копърхет. Кавана погледна Арик и видя в лицето му отразена собствената си изненада. Ценя високо предложението ти, Куин, каза той на шефа на охраната на Кавтроникс, но това е мое задължение. На мен и на семейството ми. Теб не съм канил. Нямате друга възможност, заяви Куин. Трябва ви човек с опит, който да командва ескадрилата по този въпрос няма място за дискусия. Не се безпокойте, все ще се намерят няколко изтребителя Каунтърпънч. Да, това щеше да е най-трудното – да намерят и вземат изтребителите. Но по какъв по-дипломатичен начин можеха да го направят? Той все още търсеше най-благовидната форма, когато Мелинда премина направо към същността. Все пак искам да знае, татко, кога реши, че трябва да участваш лично в това. Горе-долу два часа, преди двамата сарик – да нахълтате тук, отговори Кавана. Въпросът не подлежи на обсъждане. Татко, казах, че не подлежи на обсъждане, Мелинда, повтори Кавана. В гласа му прозвуча предупредителна нотка. Сериозно? Възкликна тя, без изобщо да трепне под строгия му поглед. Бих искала да чуя това от Коин. Коин няма нищо общо с моето решение. Коин има много общо, възрази Мелинда. Той отговаря за експедицията. Кавана за примига. От кога? Това е закон на компанията Татко, намеси се Арик. За всяка работа подбираш подходящи хора, след което ги оставяш да работят самостоятелно. Това бяха първите ти думи, когато започнах работа в Кавтроникс. Кавана го погледна строго, но синът му издържа погледа му, без да трепне. От всичките неща, които съм ти казал, точно това си запомнил, изръмжа старият. Добре, Куин, твой ред е да чуем и твоето мнение. Всъщност те са прави, сър, каза Куин. Вие не можете да дойдете. Кавана за пореден път опита строгия си поглед, но пак не постигна желания резултат. Защо да не мога, ако трябва да съм напълно честен, защото сте много стар, сър, отговори Куин. Пилотите няма да тръгнат с нас, ако не са убедени, че сме редовни офицери от мироопазващите сили, а 57 годишните мъже обикновено не са действащи офицери. А и няма никаква причина, поради която един старши офицер да участва в такава акция. Все ще намерим някаква причина, не и такава, която да издържи сериозна критика. Куин погледна Мелинда. За нещастие, доктор Кавана, това се отнася и за вас. Мелинда се намръщи. Защо? Защото жените пилоти на десантни изтребители се броят на пръсти, каза той. Има голяма вероятност леците, които ще привлечем, да ги познават. Най-малкото по име. Не мога ли да мина за специален пратеник на командването? Попита Мелинда. Или на парламента, специалист по отвличанията или нещо подобно. Тогава ще трябва да обяснявам защо летя на изтребител без втори пилот, отговори Куин. Ще бъде много подозрително. Значи, като вървим по пътя на елиминирането, излиза, че оставам само аз, заключи Арик и се размърда на стола си. За момент всички замълчаха. Така е. Съгласи се, Куин. Кога искате да тръгнем? Колкото по-рано, толкова по-добре, каза Арик. Какво трябва да направим най-напред? Най-напред ще се върнем на Земята. Трябва да се свържа с един приятел от командването. Сигурно ще ми зачисли някой мухлясал Пънч и ще ме назначи командир на ескадрила бездействащи Аксхит. Чудесно, каза Арик. Ами звездолетът, майка, това не е проблем, успокои го Кавана. Има няколко стари звездолета, извадени от състава на действащия флот и преустроени за граждански нужди. Предполагам, че ще тръгнете от Доркас, нали? Там ще ви ги покажа. Правилно, потвърди Куин. Ще ни трябват и някои други неща. Ще направя списък. Вярвам, че ще можете да ми ги изпратите чрез гарнизона на мироопазващите сили в Доркас. А може и до мен, предложи Мелинда. Аз ще отида направо на Доркас да подготвя всичко. Така ще можете да тръгнете, веднага щом пристигнеш с изтребителите. Това ще ни спести време. Съгласи се Куин и се изправи. Много добре. Значи ще направим така. А сега, с ваше разрешение, отивам да се заема с списъка. Мога ли и аз да помогна с нещо? Попита Арик. Куин поклати глава. Просто бъдете готов за тръгване. Аз ще се обадя. И излезе. Е, наруши настъпилата тишина Мелинда сега да помислим как да упражним политически натиск върху парламента. Кавана Кимна огледа децата си и се зачуди, що за разнообразни личности бяха създали с Сара. Арик, тих и разсъдлив, майстор на словото, но без нагласа за физическа дейност. Фелиан, три години по-малък, вечно борещ се да се освободи от академичния авторитет на Арик, но като дете непрекъснато го защитаваше от побойниците в училищния двор. Мелинда, по средата между двамата, както по възраст, така и по способности, специалист в областта на хирургията, но притежаваща и много от способностите на Арик да използва думите като оръжие, най-често в своя вреда. Фелиан беше напуснал дома за да постъпи в мироопазващите сили и Мелинда беше напуснала семейството и се беше отдала на по-малко рискованата, но все пак скитническа професия на консултант по планиране на хирургически операции. Само Арик продължи сигурния и познат семейен бизнес, а сега той изпращаше Арик в неизвестността. Мелинда се изправи и каза. Ще отида да видя докъде е стигнал Куин с списъка. Може би ще мога да помогна с нещо. Нали ще се обадите преди да тръгнете? Разбира се, увери Арик. До скоро. Мелинда се усмихна на баща си и излезе. И така, каза Арик и вдигна вежди вярвам, че си впечатлен от иронията на всичко това, не по-малко от мен. Не трябва да отиваш, Арик, каза Кавана. Все ще успеем да скълъпим някоя история, с която да обясним защо едно изкопаемо като мен участва в подобна акция. Още по-добре ще е, ако можем да изпратим Колчин или Хил. Арик поклати глава. Както вече каза татко, това е семейна работа. Пък и не можем да разкажем на Хил или на някой друг за нашата задача ако нарушим разпоредбите за опазване на служебна тайна, Вандайвър ще набучи главата ти на кол. Готов съм да поема риска. Аз пък не съм. Усмихна се криво Арик. Освен това, помисли за физиономията на Фелиан, когато види своя брат Домашар, дошъл да го освободи. Усмивката му помръкна. И което е по-важно, там трябва да има някой, който да не изпуска от очи Куин. И който може да го спре, ако положението стане напечено. Да не успееш, каза Кавана и въздъхна. Куин смята, че неговите задължения се отнасят не само до сигурността на корпорацията, а и до цялото семейство. И приема тези си отговорности много сериозно. И все пак ще трябва да се съгласи, че неговите задължения не се отнасят до такива адски глупави действия, като това, което сме замислили. Кавана кимна и почувства, че гърдите го стягат. Вече започваше да разбира колко мащабна е планираната операция и с това започнаха да идват съмненията и страховете. Замисленото граничеше с предателство. Арик. Нямаме избор, татко тихо каза Арик. Ако искаме да върнем Фелиан, няма друг начин. И ти го знаеш много добре. И аз го зная. И Коин и Мелинда го знаят. Всъщност, аз съм готов да се обзаложа, че и Родзински го знае. Но рискът е наш. Само, че не засяга само нас, тихо му напомни Кавана. В него са включени шесте аксхет на Коин, идва на десетимата мъже в тях. Но истинската опасност ни показа адмирал Родзински в края на срещата. Ако допуснем извънземните да открият пътя до общността, ще станем причина за смъртта на милиони хора. Не, възрази категорично Рик. Не можеш да поемеш вината за това върху себе си. Всеки ден хиляди кораби пристигат и заминават от общността, и всеки остава тахион на следа. Извънземните могат да ни открият и без нашия звездолет майка и половин дозината изтребители. Ако сме предпазливи и пуснем няколко статични бомби, за общността няма да има никаква реална заплаха. Ще ми се да вярвам, че си прав, каза Кавана. И на мен. Арик, пое дълбоко дъх. Радвам се, че си поговорихме, татко. А сега смятам, че е най-добре да се прибера в каютата и да се приготвя за тръгване. Нали ще се обадиш преди да тръгнете? Мелинда ще ме убие ако не се обадя, каза кисело Арик. Не се безпокои, ще се обадя. Той се спря на вратата, обърна се и подхвърли през рамо. Между впрочем забелязали как ги нарече днес Ван Дайвър. Гласът му прозвуча необичайно. Забелязах, каза Кавана. Завоеватели. Арик Кимна. Звучи така, сякаш приема онази мрачанска легенда на сериозно. Легендите често се основават на факти. Прав си. Може би си заслужава да изпратим някого на територията на мрач да я проучи. Е, аз ще вървя. Той излезе и затвори вратата. Да, наистина, промърмори Кавана в празната стая. Може би наистина си заслужава. За момент остана неподвижен на стола, заслушан в притъпения шум на кораба. После се размърда и погледна дисплея. Трябваше да намери звездолет майка, а след това да поръча нещата от списъка на Куин а после може би щеше да отиде и до мрач. Да чуе на място легендата за завоевателите. 8. Фелиан се събуди и надуши в килията нови миризми. Отвори очи. Върху плота от обръщащия се панел в стената, през който предния ден му бяха подали спасителната чанта, имаше поднос с шест прилични на големи парчета жълто кафяво тесто полусфери с набучени в тях ярко оцветени ядки. Общият ефект беше на празнично лакомство, приготвено от деца далтонисти. Закуска. Не беше сигурен, че първото нещо, което желая да види след събуждане, е точно това. Но запасът му от хранителни блокчета бързо се стопяваше, а той искаше да му останат поне за първите два дни, когато щеше да направи опит за бягство. Пък и в края на краищата при приемането в мироопазващите сили, му бяха обещали нови и необичайни преживявания. Оставеният на подноса прибор за хранене му предлагаше първото такова преживяване. Основната част представляваше полуеластична лъжица с притисната с пружина пръчица на обратната страна. Нещо средно между щипци и използваните в Китай пръчици за хранене. Фелиан реши, че този прибор навярно е пригоден за ръцете на извънземните с допълнителния им палец, но е неудобен за човешката ръка. Беше от някакъв мек кълчукообразен материал. Той се отказа от приличния на китайски пръчици, детайл, и го изви на страна. Този първи опит на извънземните да приготвят човешка храна имаше скромен успех. Само едно от шесте ястия имаше наистина добър вкус. Останалите можеха да се оценят отгоре-долу, през почти безвкусни, до приличащото на дървени въглища печено на майка му, когато той забравяше да изключи фурната. Фелиан обаче изяде всичко с изключение на последното. Започна от най-доброто и продължи в нисходящ ред. Щеше да е интересно да разбере дали наблюдаващите го извънземни ще обърнат внимание на този ред и за следващото хранене съответно ще коригират менюто. Много се надяваше да стане така. Тримата следователи пристигнаха, когато почти беше свършил с закуската. Този път той видя скритата врата, през която влязоха. Беше между две подпори почти незабележима. Здравей, кафана!» Поздрави се, ВВ Селик. Ти добре. Сравнително добре, отговори Фелиан, остави лъжицата пръчица на подноса и изпи последната глътка вода от шишето. Знанията на се ВВ Селик по-английски изглежда се подобряваха, макар и не толкова бързо, колкото можеше да се очаква от същество, екипирано с извънземна версия на Mindlink звезда, или бяха затруднени с дешифрирането на данните в компютъра на Комодор Дейами, или техните транслаторни програми не бяха толкова съвършени, като тези на мироопазващите сили. Фелиан се надяваше да е последното. Щеше да е добре, ако поне в една област човечеството е по-напред от тях. А вие звезда букв мозъчна връзка бележка на преводача и ни е добре. СВВ веселик се размърда и най-низкият от тримата Тере Регилак ако Фелиан не грешеше, пристъпи напред. Държеше нещо, което приличаше на сгънат гъщеризон. Отвори обръщащия се панел и го пусна в килията. Фелиан внимателно наблюдаваше операцията, броеше секундите и се опитваше да прецени дали ще има време да скочи и да го хване за китката, преди извънземният да я дръпне. Нямаше да стане. Ти облече това, каза се Веселик, когато Тере Регилак затвори панела. Фелиан отиде до дрехата и я вдигна. Беше гъщеризон, направен от същата материя, като предишния, но с твърди и малко по-дебели пръстени около лактите, китките по средата на бедрата и глезените. Пръстени имаше и около гърдите и кръста. По предницата гърба и ръкавите в материала бяха втъкани множество малки блестящи дискове. Какво е това? Попита той. Дреха. Отговори се Веселик. Ти излиза навън. Фелиан се намръщи. Навън, Извън голямата зала ли? Попита той. Севе веселик, като че ли размисляше или пък очакваше да чуе превода. Ти има нужда навън, ние отива навън. Слушам, сър, промърмори Фелиан, свали старите си дрехи и облече новите. Пръстените не бяха много тежки и, изглежда, нямаше да пречат на движенията му. Ето, каза той и закупчаката рамата на колана. Готов съм. Ти няма отделяш нас, Предупреди го Север Веселик, когато Терере Гилак отиде до вратата и отвори. Отделиш наказан. Ясно, съгласи се Фелиан. Значи за това бяха пръстените. Някакъв механизъм, който да го ограничава. При съществуващите обстоятелства тази предпазна мярка беше съвсем разумна. За съжаление, той не можеше да се задоволи само с това заключение. По време на разходката трябваше да разбере как точно действа този механизъм. Надяваше се, че няма да му причини силна болка. Третият следовател, Незезел у нас, остана назад, а Севе Веселик и ре Регилак тръгнаха от двете му страни. Очевидно зе у нас имаше задачата при нужда да включи устройството. Значи, когато решеше да побегне, трябваше най-напред да се отърве от него. Пресякоха залата и отидоха до вратата. Севе Веселик направи нещо на една от конзолите до нея и тя се отвори за първи път от две седмици, Фелиан излизаше навън. Времето беше почти същото, както при пристигането им. Синьо небе и бели облаци, хладно, но не неприятно, лег ветрец. В далечния край на космодрума имаше малък кораб, приблизително колкото куриерските кораби на мироопазващите сили. Около него работеха няколко извънземни. Строежът на втория комплекс беше доста напреднал. Бяха се появили още два ниски, прилични на ракетни силози купола. В центъра на триъгълника, очертан от трите купола, също имаше нещо ново. Малка пирамида, висока може би 3 метра, блестяща, бяла, с десетина неравномерно разпръснати върху горната половина тъмни петна. Добре, Фелиан погледна себе веселик и се помъчи да разгадае едносричната фраза на извънземния. После се досети. Нали им беше казал, че за да оцелеят, хората имат нужда от слънчева светлина. Да, ще помогне. Кимна той, разкопча ката на гъщеризона си и обърна лице към слънцето. Макар че с това облекло, ползата не е толкова голяма. Малка е откритата площ на тялото. Ефектът ще се прояви много по-бързо, ако мога да сваля тази дреха. Езикът на СВ Веселик изкочи от устата му. Не може. Добре. Фелиан вдигна рамене. Просто казах. Той пое дълбоко дъх и протегна ръце. Може ли да потичам малко? Хората имат нужда и от упражнения. Езикът отново изкочи. Ти не отделя нас. Тогава не може ли поне да походим? Настоя Фелиан и посочи към гората, приблизително на 6 градуса, вляво от куполите и пирамидата. Бих искал да видя онези дървета. Настъпи обичайната пауза, докато пристигне преводът. И още малко, докато се ве е веселик. И те ре, ре Лак вземат решение. Ние отива заедно. Отговори, най-после Севе Веселик. Ти не отделя ние. Тръгнаха към дърветата по червената пепел около комплекса. При всяка стъпка вдигаха малки облачета прах. Тере Регилак и Севе Веселик стояха от двете му страни, а не у нас продължаваше да ги следва отзад. Ти, Тере Регилак, попита Фелиан. По-ниският извънземен го погледна. Говори, защо никога не разговаряш с мен? приличната на Тирбушон, опашка на Тере Регилак леко се повдигна. Не разбира. Никога не разговаряш с мен, повтори Фелиан, погледна към куполите и пирамидата и съвсем леко се насочи на там. И не Зезе у нас не разговаря. Винаги говори само себе Веселик. Вие двамата защо не говорите? Тере Регилак погледна покрай него към Селик. Веселик. То Рере -ре права. Какво е то Рере? Попита Фелиан. Севе Веселик, Тоо рере, отговори терегилак. -ре Севе Веселик, Тоо рере, дали тоо рере беше фамилно име или титла? Военен чин, а може би каста? Не разбирам, каза Фелиан и се отклони още маничко към набелязаната цел. Севе Веселик, да не е случайно експерт по разпитване на хуманоиди и така нататък? Не разбира. Да не е специалист по разговори с чуждозем? Как наричате вие себе си? Последва нова пауза, ново кратко съвещание между двамата извънземни. Ние схирсхианци. Отговори най-сетне Севе Веселик. Фелиан реши да провери. Имената им не бяха трудни за произнасене, макар че думите предизвикваха неприятно трептене на езика му. Значи Севе Веселик е специалист по водене на разговори с несхирсхианци, каза той. Неочаквано Севе Веселик сграбчи рамото му и викна. Не ходи там. Какво? Фелиан се намръщи и спря. Не ходи там, повтори се веселик. Езикът му изкочи и той посочи куполите и пирамидата, към които се беше отклонил Фелиан. Какво искаш да кажеш с това, не ходи там? Попита Фелиан. Значи предположението му се бе оказало вярно. Куполите и пирамидите бяха нещо важно. Искам само да разгледам дърветата, ние ходи там, отвърна се веселик. И посочи с език група дървета доста в страни от куполите. Ама аз искам да видя Еонези. настояв Фелиан и посочи към куполите. Номерът не мина. Трябваше да опита с неподчинение. Ако и то не помогнеше, поне щеше да му даде възможност да провери как действа охраната зад него. Надяваше се, че когато са назначили Незезео у нас, не са надценили човешката физика. Аз отивам пък вие, както щете. Ваша воля. И тръгна към дърветата. С крайчеца на окото си наблюдаваше незезел у нас. Схирсхианецът вдигна цъка към него, и Фелиан видя между пръстите му малък черен прибор, средство за поддържане в подчинение или по-просто казано, оръжие. Не ходи там, отново го предупреди СВВ Веселик. Не се безпокой, няма да избягам. Извика през рамо Фелиан. Къде мога да отида, само ще погледна онези дървета отблизо не ходи там, викна още по-настойчиво Севе Веселик и в гласа му прозвуча заплаха. Фелиан не обърна внимание на предупреждението. Не Зезе у нас все още държеше насочена към него джаджата си, но за сега, изглежда, още нищо не беше се случило. Фелиан стисна зъби и направи още една крачка. Питаше се дали ще е инжекция или електрошок. Каквото и да беше, искаше му се по-скоро да се случи. Направи втора крачка. Не у нас, Казар, извика се ВВ селик. Наистина беше болезнено, но по нито един от начините, очаквани от Фелиан. Над раменете му се чу слабо бръмчене. Внезапно нещо го дръпна за краката и той зари лице в прахта. усещаше добузата си стеблата на приличните на трева растения. Опита се да си поеме дъх. Значи това бяха измислили. Никакви рискови хапчета, никакви потенциално опасни електроди само няколко стратегически разположени електромагнита, предназначени напълно да го обездвижат. Просто, елегантно и много безопасно, при условие, че не си щупиш врата при падането. Внимателно, старайки се усилието, което полага да не проличи, той се опита да провери силата на магнитите. Но беше късно, бръмченето зад него спря и той почувства, че може да се движи. Опря ръце о земята и се изправи. Ти не ходи там посъветва го се Селик. веселик. Разбрах. Съгласи се Фелиан и потри ударената си буза и брадичката си. Знаехте, че нямаше да направя нищо. Просто исках да видя дърветата. Защо ходи там? Попита се ве веселик. Защото съм любопитен, отвърна Фелиан. Ние хората сме любопитни същества. Това може би е най-отличителната ни черта. Севе Веселик изплези език към куполите и заяви категорично любопитство недобър, Фелиан погледна. На всеки от трите купола се отвори по една триъгълна врата и се появиха трима схианци. Държаха някакви дълги сиви тояги с правоъгълно дуло и много малки, но остри на вид ръбове около единия край. И трите тояги бяха насочени към Фелиан. Ти не ходи там. Предупреди го за пореден път се ве веселик. Престани де, повтаряш се, изръмжа Фелиан. Дълбоко в долата блестеше някаква зловеща светлина, а може би си въобразяваше, но бе постигнал своето. Добре, ще отидем да разгледаме другите дървета. Фелиан се надяваше, че ще има възможност да разгледа усмирителната си риза по-подробно, но схирсианците не бяха толкова наивни, че да го оставят сам по-дълго, отколкото смятаха за разумно. След кратката разходка го придружиха до килията и, щом влезе вътре, Севе Веселик му заповяда да я свали. Фелиан изпълни нареждането, обръщащият се панел се отвори и той подаде дрехата. Извънземните я взеха и излязоха от залата. Фелиан облече стария си гащеризон и се опита да осмисли видяното. За сега беше ясно, че трите купола са караулни помещения, а не силози, както беше предположил в началото. Освен това от тяхното разположение, ставаше ясно, че пазят бялата пирамида. Оставаше му да разбере защо я пазят. Беше прекалено малка, за да е жилищен дом за някой сръста на схирсхиянците. Възможно ли бе да е гробница, но размерите й бяха малки и за гробница на схирасхиянец. Пък и нямаше никакъв смисъл една гробница да се охранява така. Паметник и в този случай не беше необходима толкова силна охрана. Но пък те бяха извънземни. Нямаше никаква гаранция, че мислят или постъпват като хората. И никаква гаранция, че той ще може да разбере техните съображения и мотиви. Отпъди тази мисъл от ума си. Те бяха жестоки, хладнокръвни убийци. Но го бяха довели тук, бяха му дали храна и дрехи и правеха, както изглежда, всичко, за да остане жив. Каквито и капризи да криеше тяхната извънземна психика и култура, той щеше да разбере какво представляват. В периферното му зрение нещо трепна. Фелиан се обърна. Но, както винаги, беше много бавен и не видя нищо. Отвъд стъклената стена на клетката, един техник с хирсхиянец, привлечен от неговото движение, погледна към него. Фелиан отвърна на погледа, извънземният обърна гръб и продължи работата си. И така, какво представляваше пирамидата, ако не беше паметник, дали не беше някаква техника? Например, приемо предавател за тяхната светкавична комуникационна система или нещо още по-тайно. Например, терминал за излъчване на енергия, но ако бе така, защо не беше по-висока и защо не бе в някаква сграда или екран, която да я предпазва от атмосферни влияния, той знаеше, че опитите за излъчване на енергия, провеждани в общността, са много чувствителни на атмосферни условия. Освен ако самата пирамидална форма не представляваше такъв защитен екран, Фелиан поклати глава. Глупаво беше да хаби толкова много умствена енергия за тази пирамида. Тя можеше да е всичко. От планетарен комуникационен радиофар до контролна станция за управление на въздушния трафик. Би могла да е схирсхиански еквивалент на музикалната система Торус, захранван с вятърна енергия компютър, произведение на изкуството, поръчано от правителството, или оръжие. Фелиан погледна към схирсхианците, работещи при конзолите, и внезапно устата му пресъхна. Какво всъщност излизаше, че има работа с неизвестен охраняван обект по средата на схирсхианската база? База без никакви видими признаци за наличие на ракети Земя-Космос или Земя-Въздух. Отиде до леглото, легна и скръсти ръце на гърдите си. В Академията на мироопазващите сили бяха провеждали безброй среднощни сесии върху възможните научни и технологически основи на таинственото оръжие Киоро. Една от най-интригуващите идеи, която беше чул, се отнасяше за някаква инсталация, построена на база на полеви ефект – с 2 до 5 електромагнитни полюса и същия брой резонансно куплирани тахогенератори. Теоретически се доказваше, че ако се приеме полето за независещо от никаква друга материя на определени пресечни точки на неговите контури, ще се получи радиационна каскада. Възможно ли бе схирсианците да имат своя версия на Киоро? Възможно ли бе бялата пирамида да е един от неговите полюси? Добре, Кавана, успокой се. Първият въпрос, на който трябва да си отговориш, е, дали това място е предна военна база или колония на голям схирсхиански свят? Навярно, те не биха си правили труда да създадат киоро на някой стар свят, на който са кацнали пътюм. Вторият въпрос е дали тази пирамида е единствена или наоколо има още много такива. Третият въпрос дали пирамидата е неподвижна или има механизми за транспортиране и насочване? Добри въпроси, всичките до един проблемът беше, че не можеше да намери отговор на нито един. Отвъд стъклената стена, двама от схиросхиянците разговаряха. Фелиан ги загледа. Щеше му се Арик да е тук. Той, Фелиан, се отличаваше в семейството с физическата си сила. Арик, за разлика от него, беше много добър в словесните изяви. Много пъти Фелиан с тайно страхопочитание беше наблюдавал как Арик хитро измъква информация от баща им, макар старецът категорично да бе заявил, че няма да им каже нищо. Фелиан винаги се беше възхищавал на тази способност на Арик. Възхищавал и едновременно с това завиждал, макар че грижливо беше скривал тази завист от брат си. През младежките им години Арик просто щеше да използва срещу него арсенала си от словесни обиди, спорт, в който беше достигнал завидни умения. Когато и двамата станаха зрели мъже, тези закачки престанаха. Сега Фелиан искаше да може да каже нещо. Но вероятно вече беше много късно. Той тихо изруга. Мисли като тази не можеха да му помогнат. Не беше майстор на словото. Значи трябваше да се измъкне, без да прибягва до него. Имаше ум и мускули. Време беше да започне да ги използва. Първата крачка в тази насока беше да проучи всеки сантиметър от килията си. Всеки квадратен сантиметър и всеки ход на своите похитители. 9. Тясната Гран-Парранска улица беше невероятно оживена и шумна. Стотици пешеходци в груби пастроцветни дрехи се блъскаха един в друг, влизаха и излизаха от пресечките. Потокът течеше безразборно ту напред, ту назад. Хората се спираха само за да разгледат изложените по витрините стоки или да поздравят срещнат приятел или съсед. Какофонията от викове и водени на висок глас разговори на три различни езика направо му пукаше тъпанчетата, а екзотичните миризми го караха да киха. Още колко остава? Попита Арик. Не зная, отговори през Рамо Куин. При звука на английската реч, няколко души се обърнаха и Арик с безпокойство забеляза, че изражението им не е дружелюбно. Системата за номериране тук не е много ясна. Прозвуча смразяващ кръвта писък и Арик инстинктивно се наведе над живата мрежа пълзящи растения, покриваща целия град, профуча ято големи колкото маймуни громи. Какво ще кажеш за мрежата? Попита Арик. Вървеше възможно по-близко до Куин, за да не трябва да вика. Усеща ли или не? Разбира се, че не усеща. Заяви категорично Куин. Пара е растение, а растенията нямат сетива. Не съм много сигурен, каза Арик и погледна неспокойно мрежата не си спомняше дали това растение няма слухови рецептори. На мен ми се струва, че това тук възприема ставащото около него. Същото прави и слънчогледът, ако имате предвид външната проява. Отвърна Коин. Има много растения, които, ако бъдат ободени или порязани, реагират с химически промени. Никой обаче не твърди, че имат сетива. С тази разлика, че когато растението е поразено от природни сили, например грамотевица, тази реакция не настъпва, възрази Арик химикалите във външния слой не се променят и громите не пошторяват. Растението реагира по този начин само когато някой се опита да го нарани. Възможно е това да е реакция, предизвикана от метала на режещия инструмент, отвърна Куин, или да се дължи на шума и движението. Никой до сега не изказвал предположение за съществуването дори на нервна система, камо ли на сетива. Над тях профуча друго ято громи, ноктите им пробиха в мрежата малки дубки, през които нахло свеж въздух и слънчеви лъчи. Парата изглежда се нуждаеше от тези дубки и от богатата на минерали телесна мазнина, която лапите на громите оставяха върху тях. В замяна громите ядяха големите червени пъпки, растящи сякаш специално за тях. Само за тях всички други същества, които опитваха да хапнат от пълзящото растение, моментално се разбягваха, защото се появяваха разярените громи. Дали това се дължеше на химически промени в червените пъпки, пораждащи от тях панически страх, беше въпрос, все още предизвикващ сред академичните среди толкова бурни дебати, колкото и въпросът за съществуване на възприятия в пара. За живеещите тук, разбира се, въпросът съвсем не беше академичен. Ето е нашата улица, каза Коин и прекъсна размишленията на Арик. Къщата на Букамба трябва да е в края. Аз съм плътно за теб, увери го Арик. Това беше най-лесният начин за придвижване сред човешкия поток в тясната уличка. Подир пет крачки Коин неочаквано спря, Ярик едва не се блъсна в него. Какво? Не довърши въпроса си. На 10 метра пред тях четирима млади и яки наглед мъже се придвижваха от крайщата към средата на улицата с явното намерение да им препречат пътя. Четирима заплашително смръщени мъже. Охо! промърмори Ярик. Преценката ви е съвсем правилна, промърмори Куин. Хайде да се върнем на главната улица и да се опитаме да минем от другата страна. Арик се обърна. За тях идваха още трима такива мъже. Късно е, каза той. Мисля, че е време да извикаме помощ. Ползването на телефона не е най-добрата идея, отбеляза Куин. Полицията няма да успее да дойде на време. Ако изобщо дойде, Арик преглътна тежко. Преди да се приземят, Куин го беше предупредил, че народът на Гран Парът не обича нито Сев Корт, нито неговите поданици. Започваше да изглежда, че това е малко меко казано. И какво ще правим? Куин едва забележимо вдигна рамене. Нека по-напред да разберем какво искат. И тръгна към четиримата, които вече бяха препречили улицата пред тях. Здравейте, Ким на Куин. Прекрасен ден, нали? Двамата в средата се спогледаха, но не последва никаква друга реакция. Куин продължи да върви напред, насочвайки се към пролуката между тях. Другите двама обаче я запушиха. Куин спря и каза: Дали двамата с приятеля ми бихме могли да минем? Имаме оговорена среща. Севкорт, каза на английски един от мъжете. Вярно е, нали? Вие сте от Севкорт. Защо питаш? отговори Куин на въпроса с въпрос. Един от мъжете се изплю. От Севкорт сте? Не отричай. Не отричам, отвърна Куин само искам да зная вас какво ви засяга. Един от мъжете изръмжа нещо на някакъв напевен език. Арик се премести малко в страни, не искаше да се отдалечава много от Куин, но не искаше и да му пречи, ако се стигнаше до бой. Погледна назад към тримата, които им препречваха пътя за отстъпление. Единствената му надежда беше, че в академията отделят достатъчно време да подготвят елитните леци Копърхет за ръкопашен бой четиримата пристъпиха напред с стиснати умруци. Куин зае защитна стойка и леко се извъртя, за да я е обърнат към нападателите с дясната си страна. Арик бе виждал Колчин да застава в същата стъпка при спаринг тренировки. Сава изрева един нов глас. Арик погледна зад младежите. В края на улицата, с кръстени на гърдите ръце, стоеше мъж на средна възраст. Какво правите тук? Попита той. Един от младежите изръмжа нещо през рамо. Мъжът му отвърна гневно, подсилвайки забележката си с размахване на пръст. За минута-две размяната на предупреждение продължи, гласовете звучаха все по-силно, но по жестовете и погледите Арик разбра, че по-възрастният мъж печели. Накрая младежът избълва една последна рогатня и с нежелание се оттегли от пътя им. Пулсът на Арик се нормализира. Двамата с Куин минаха между намръщените младежи и спряха до мъжа на средна възраст значи дойдохте, каза той и погледна Коин с изражение, съчетаващо смесица от любопитство, гостоприемство и отвращение. Не бях много сигурен. Толкова малко ли значи думата ми днес? Попита Коин. Мъжът се усмихна кисело и отвращението му сякаш изчезна. Такова е мнението на Андерс за твоята дума. Моите извинения. Той погледна Арик. А този, доколкото разбирам, е другият, за когото спомена Андерс. Да, потвърди Коин. Това е Арик Кавана, син на моя работодател. Господин Кавана, запознайте се с командира на резервна ескадрила Инко Бокамба, мой бивш командир в Копърхет. Какво ще кажете за прочутото гостоприемство на Гран Пърра? Попита Бокамба, докато слагаше мед в чая на Арик. Малко разочароващо, нали, Арик погледна Куин, но той беше забил замислен поглед в собствената си чаша. Виждал съм и по-топли посрещания, призна Арик. Останах с впечатление, че причината за това не е, че не сме местни жители. За момент Букамба в че очи в него, после каза, «Вие сте от Севкуорт». Гранпарранците изпитват стара и дълбока неприязан към народите на Севкуорт. И Севкуорт, и Гранпарра са равноправни членове на общността, каза Арик. Само, че гранпа-ранците не са разположили платформи с оръжие над земята, нито над страните от Севкуорт, криво се усмихна Букамба. Арик се намръщи. Платформата Мирмидон е предназначена да ги защитава. Така ли? Попита Букамба. Или беше поставена за предупреждение, когато Гран Пърра беше разгромена? Куин се размърда. Не сме дошли да говорим за политика, Инко. Той трябва да го чуе, Адам, каза Букамба. Той е син на привилегирован баща и вярва в идеи, създадени от синове на привилегировани родители. Не съм син на привилегировани родители, възрази Арик. Баща ми получи лордска титла преди 6 години, когато напусна парламента. Не говоря за титли и рангове, каза Бокамба. Имам предвид твоето поданство. Севкоорт. Оттам проистичат твоите привилегии. Народът на Севкоорт е постигнал всичко с упорит труд, командир Бокамба, отвърна Арик. А от неговите успехи се ползват всички народи на общността. Бъди така добър да не ми изнасяш лекции по очевидни истини, сряза го студено Бокамба. Въпреки технологическите ограничения, наложени ни от пара, ние не сме високомерни диваци. Разбира се, народите на страните от Севкорт са работили упорито и са постигнали големи успехи, но тяхното време отмина. Не зная как можеш да говориш така, отвърна Арик. Защо Севкорт да няма също толкова право да оцелее, колкото да речем Сентори? Не говоря за оцеляване, възрази Бокамба. Говоря за неестествено разпростиране на господство. Всички империи имат определена продължителност на живот, кавана, след което тяхната роля в историята свършва. Римската империя е стигнала до разцвет и после е западнала. Същото е станало и с господството на монголците, англичаните, съветите и американците, японската хегемония и панарабският халифат. И те са минали по този път. Остана само империята на Севкорт. И тя трябва да си отиде. Само, че Севкорт не е империя, настоя Арик. Господството на Севкорт не е по-голямо от това на която и да е друга страна членка на общността. Бокамба поклати глава. Ти гледаш на въпроса като гражданин на тази страна, Кавана. Никоя империя не изглежда деспотична за собствените си поданици. На книга, може би, всички страни членки на общността са равноправни но в действителност Севкорд доминира във всичко, което казва и върши. Севкорд командва мироопазващите сили, парламентът на Севкорд кове закони и ги налага, администрацията на канцлера на Севкорд диктува разпоредбите за търговия и бизнес в общността и дори в нехуманоидните светове. Той махна с ръка. Видя как живеят гранпарранците, Кажи ми защо сме тук? Арик отпи от чашата си, и се опита да си спомни какво беше учил в колежа за този малък свят. След като няколко страни се бяха запознали с Гран Пърра и бяха решили, че не си струва труда да се освоява, Мексико беше изявила желание да изгради колония. Бяха избрали остров Порто Симоне, мястото, където пълзящото растение Пара беше задушило по-голяма част от смъртоносната растителност на планетата. Колонията се беше борила за съществуване няколко години преди окончателно да се откаже. През следващите 20 години мястото беше запустяло, докато съгласно програмата за осигуряване със собствен имот на безимотните от земята не бе пристигнало сегашното население. Тук сте, защото искахте да имате собствен свят, каза той, и защото искахте да не можете да бъдете покорени. Букамба тъжно се усмихна. Да, това е причината, поради която дойдоха мнозина. Но не е и причината, поради която бяхме изпратени тук. Не разбирам. Не разбираш какво се е случило преди 25 години. Очуди се Букамба. Тук, само на 30 светлинни години от земята, Арик се намръщи. Досещаше се на къде бие Букамба. Натъкнали сме се на икроманците. Точно така, кимна Букамба. И Сев Коорт видя в тях най-голямата заплаха за човечеството след паволианците. И за това той махна с ръка. За това ни докараха тук. Да си създадат извинения за разполагане на мироопазващи сили в нашия свят. И да създадат мишена за икроманците. Арик погледна към Куин. Той вдигна рамене. Очевидно двамата с Букамба бяха разисквали този въпрос и преди. Според мен добре стана, че икроманците не обърнаха внимание на това, каза той. Но ми се струва, че ти виждаш в съществуващото положение малко повече злонамереност, отколкото е в действителност. Нима, възкликна Букамба. Нима е съвпадение, че реколонизацията на гранпара започна, когато отношенията на общността с икроманската иерархия бяха най-обтегнати, или докарването на платформата Мирмидон, което беше представено като защита от евентуални нападения на икроманците. Съвпадение ли е, че след като разоръжаването свърши и бяха създадени охранявани зони, на нито един гражданин на Севкорт не се разрешаваше да пътува до гранпара? Не забравяй, че на Мирмидон работеха мнозина граждани на Севкорт, напомни Тихо Куин, и взеха участие в умиротворяването на Икрома. Хората на Севкорт си мислят, че са вълци из Бокамба и нямат никакво намерение да играят ролята на примамка. Много скоро, вероятно, ще бъдат и едното, и другото, каза Арик. Букамба го погледна и чертите на лицето му се смекчиха. Прав си, промълви той. Завоевателите. Изглежда за първи път смъртта, няма да пощади никого. Той промълви нещо под нос, отпи от чашата си и за момент сякаш се пренесе в миналото. После пое дълбоко дъх и се върна към действителността. В съобщението на Андерс се казва, че се нуждаете от помощта ми, Адам. С какво мога да ви помогна? Според Андерс ти все още имаш един годен изтребител, Пънч, каза Куин. Бих желал да го наема. Да го наемеш? Сега? И кой ще лети с него? Един мускул на лицето на Куин нервно трепна. Аз, Бокамба, вдигна вежди. Ти, е, значи правилно прогоних Савва и неговите побойници. Той погледна Арик. И каква точно е тази мисия, заради която Адам Куин отново ще влезе в пилотската кабина? Арик пое дълбоко дъх. По пътя от земята си беше подготвил речта, използвайки всички известни му тънкости на езика и методи за убеждаване. Сега погледна Бокамба. И разбра, че на празно си е губил времето. Брат ми беше капитан на киншаса, каза Арик. Предполагаме, че е пленен от завоевателите. Искаме да го намерим и да го върнем. Бокамба погледна Коин, после пак се взря в Арик. Имате ли някакви доказателства? Само косвени, призна Арик. Нищо достатъчно сигурно, за да се изпратят редовни сили. Бокамба наведе глава над чашата си, после попита Коин: Сам ли смяташ да отидеш? Възнамерявам да ангажирам половин ескадрила изтребители Аксхет, отвърна Коин. Бащата на господин Кавана ще осигури звездолет майка за дълбокия космос. И как ще найемеш тези изтребители, ще подправя някоя и друга заповед, каза спокойно Коин. Надявам се ти да ми съобщиш номерата на някои военно-въздушни поделения. За предпочитане такива, които за сега не са мобилизирани. Ако мога да хвърля едно око на техните заповеди все ще мога да скалъпя повече или по-малко приемлив код за назначение. Номера мога да ти дам, каза Бокамба, но това няма да ти помогне. Дори и в кризисна ситуация, като сегашната всички пристигащи заповеди се проверяват. Ти не си действащ летец, не си дори и резервен. Ще те открият още при първата проверка. Коин погледна към Марик. Тогава сами ще се оправиме. При условие, че ми заемеш твой изтребител. Бокамба стисна зъби, и загледа чашата си. Арик слушаше приглушените звуци от града и безуспешно се опитваше да разчете лицето на домакина. Дори самото им присъствие тук и разговорът криеха неприятности за Букамба и той сигурно го знаеше. «Хайде да направим една сделка, Адам», каза най-после Букамба. «Ще ти дам моя каунтърпънч, при условие, че ще вземеш летци Копърхет». Арик хвърли към Куин, недоумяващ поглед и в отговор получи също такъв Оценяваме високо предложението ти, започна Арик. Съгласен ли си, Адам, попита Букамба. Както каза господин Кавана, ние оценяваме предложението ти, почна бавно Куин. Но не можем да го приемем. Нямате избор, каза Букамба. Нямате никакъв шанс да пуснете свои заповеди. Аз имам. Аз съм резервен летец, Копърхет, и ако се опитам да осигуря други летци, ще задействам всички алармени системи от тук до земята и обратно. Значи или Копърхет, или нищо. Не мога да приема. Повтори Куин и поклати глава. Това ще тори главата ти на дравника. Не сме дошли при теб, за да ти сторим такова зло. На лицето на Букамба се появи пресилена усмивка. Главата ми е вече на дравника, ако излезете от тук и не донеса за вас. А аз няма да го направя. Ще имам същите неприятности, както и ако ви заловят. От друга страна, ако успеете и намерите командир Кавана, няма да смеят да пипнат никого от нас. Ще бъдем герой. Следователно, в интерес на всички ние да се въоръжите добре. Коин го гледаше замислено. После тихо попита. Няма ли и нещо друго? Усмивката на Букамба изчезна. Очаква ни война, Адам. Разбери го. Не някакви малки полицейски акции, като умиротворяването на икрома или вълненията в Бхуртала – или в Джадар, истинска война срещу силен и опасен враг. Ти беше един от най-добрите летци, Копърхет. Може би дори най-добрият. Срещу враг, като завоевателите имаме нужда от най-добрите си летци. Коин погледна на страна. Ти наистина не разбираш защо напуснах. Мисля, че разбирам, възрази Букамба. И независимо как се отрази на военно-въздушните ни сили твоето напускане, аз не те обвинявам. Но някогашните проблеми са отстранени. Според мен, ако имаш възможност да видиш новите Копърхед в действие, сигурно ще се върнеш в пилотската кабина. Настъпи продължителна тишина. Не мога да ти обещая нищо, каза най-после Куин. Не искам да ми обещаваш. Увери го Букамба. Единственото, което искам от теб, е да ни дадеш още една възможност. Куин погледна към Арик и каза. Ако ни хванат, опитът да привлечем Копърхед вместо обикновени летци ще ни създаде огромни неприятности. Готов съм да рискувам. Заяви Арик и тихо изпусна дълго задържания си дъх. Най-малко от всичко се безпокоеше от официалните неприятности. Шансът да имат няколко от най-добрите леци на общността не беше за изпускане. Добре, Инко каза коин. Приемам условието ти и ти благодаря. Няма нужда да ми благодариш. Мрачно се усмихна букамба, стана и му стисна ръка. Каквото и да решиш за Копърхет, командир Кавана е от мироопазващите сили. Правилно е да се опитаме да го върнем. Хайде, ела да те заведа при моя каунтър пънч. Вратата тихо се отвори. Депутат Вандайвър, каза колебливо младият сътрудник. Джейси Вандайвър раздразнено вдигна глава. Този глупак не виждаше ли, че е заед? Какво има Питърс? Пристигна съобщение от Торин Ли от Тейван, каза сътрудникът и му подаде една карта нали наредихте да ви държа в течение? Вандайвър се намръщи. Какво правеше Ли Фейван? А, да. След като Родзински отстъпи и съобщи събраната от мироопазващите сили информация на Кавана и неговото семейство, той му беше наредил да ги следи. Докладвай, заповяда Вандайвър. Питърс пристъпи напред с картата в ръка. Не ми давай картата. Докладвай. И кратко. Да, сър, запелтече Питърс, и плахо се сви под погледа на Вандайвър. Точно така трябваше да бъде. Вярно, че беше млад и нов, но трябваше да знае, че един депутат от Севкуорт няма време да чете всичко, което получава. Четенето е задължение на сътрудниците. Ето, сър, каза Питърс, щом намери търсеното място. Наскоро след като господин Ли е започнал наблюдението, лорд Стюарт Кавана е напуснал Едо на път за Ейван. Арик Кавана, това е най-големият син на лорд Кавана. Зная кой е Арик, прекъсна го хладно Вандайвър. Продължавай. Да, сър. Арик, Кавана е заминал за земята на борда на един товарен кораб на корпорацията Кавтроникс. Мястото на пристигане е неизвестно. Какво значи това мястото на пристигане е неизвестно? Сепна се въндайвър. Маршрутът не е ли записан в разписанието на полетите? Хеме, сътрудникът плъзна поглед по съобщението господин Ли не казва нищо. Може би не са излетели през официалния космодрум на Едо. Тварните кораби понякога го правят. Или пък Кавана играе много умно. Израмжаван дайвър. Очевидно Кавана замисляше нещо. Каквото и да беше, то щеше да му създаде неприятности. Ван Дайвър можеше да предскаже това с затворени очи. Изпрати на Ли съобщение, заповяда той. Предай му да разбере къде е отишъл този транспортен кораб, и да възложи на някого да следи дъщерята. Също и сина, това семейство винаги е било много сплотено. Искам да разбера какво са решили да правят. Ли да се заеме с бащата. Трябва да знае къде ходят и какво вършат. Записали? Да, сър, отговори Питърс, докато припряно дописваше нареждането. Нещо друго, сър. Вандайвър се намръщи. Не знаеше какво е намислил Кавана. Но каквото и да беше, щеше да е много амбициозно. Старият го биваше в тези работи. Кажи на Ли и хората му да арестуват всеки член от семейство Кавана, който се свърже с медии или журналисти. Питърс спря посредата на изречението. Сър, чу ме добре, сряза го Вандайвър. Ли да измисли нещо, да използва името ми, да се позове на силите за сигурност на общността. Всичко, каквото е необходимо. Никой от семейство Кавана не трябва да говори пред журналисти. Да, сър, каза Питърс. И продължи да пише. Има ли нещо друго, сър? За момент Вандайвър го погледна изпитателно. Младият мъж беше стиснал силно устни и Вандайвър си помисли, че може би е подочул за историите, свързани с Кавана. Има и предвид, че това няма нищо общо с така наречената връжда между Кавана и мен, каза той. Да, на времето бяхме съперници в политическата борба. Губернаторът на Грампианс три пъти предпочете него пред мен. Но това са минали работи. Сега става дума. За по-голяма убедителност Ван Дайвер посочи с пръст към бюрото си за сигурността на Севкорд. Семейство Кавана притежава информация за завоевателите, без да има право върху нея. Ако тази информация стане обществено достояние, това може да попречи на правителството и на мироопазващите сили. Решил съм да не допусна това. Да, сър. Питърс малко се поотпусна. Ще изпратя съобщението с първия куриерски кораб за Иван. Питърс излезе. Щом вратата се затвори зад гърба му, от устата на Вандайвър изригна една улична псовня, която старателно беше избягвал през последните 30 години. Командването бързаше да приведе мироопазващите сили в бой на готовност и с общността се носеха какви ли не слухове. Преди час парламентът най-после пусна официално съобщение за тежките загуби край Доркас, а той, депутатът Джейси Вандайвър, прахосваше времето и вниманието си за Стюарт Кавана. Винаги, когато кръстосваше шпага с този човек, ставаше така. Не, нямаше да допусне това да продължи. Този път с малко късмет и по-добро планиране за винаги щеше да се отърве от Кавана. Скутерът за Ейван щеше да тръгне най-рано след половин час. Вандайвър извади папката с официални документи и избра един по-неясно формулиран и по-рядко използван формуляр в зависимост от това къде Кавана щеше да изиграе коза си, нали можеше да му се наложи бързо да потърси юридическа помощ, за да го принуди да замълчи. С официална карта от парламента на Севкуорт за неограничени пълномощия, това нямаше да представлява проблем, където и да отидеше Кавана. Вандайвър се усмихна и се заеда попълва формуляра. 10. Люкът на Каватина безшумно се отвори, и заедно с хладния въздух в кораба нахлуха екзотичните аромати на мрачанския свят. Кавана излезе на рампата и пое дълбоко дъх. От много време не беше посещавал никой от петте мрачански свята и обонянието му беше отвикнало от тези аромати. Но те все още му бяха приятни и събудиха у него спомени вкус към неизвестното и грижливо култивирание от мрачанците Контрапункт. Контрапункт който се подчертаваше от гледката, разкриваща се от рампата пред Каватина. Над него прелетя група мрачански куриерски кораби. Обтекаемата им конструкция от гладък метал блестеше на слънчевата светлина като бяло злато. В същия ред ги следваха тъмни, подобни на птици въздушни вихрушки. В далечината, зад голямата мраморна сграда на космодрума и покривите на Микка Сити, към небето се извисяваха покрити със сняг върхове на черни планини. Загадъчна, доведена до съвършенство цивилизация. Такъв беше образът на мрач. Образ, в който започнаха да се появяват смущаващи връзки с задаващата се заплаха от завоевателите. Куриерските кораби се поклащаха леко от набързо монтираните на тях ракетни инсталации. Шумът от двигателите беше забележимо променен от необичайния допълнителен товар. Огромното поле, проектирано за паркиране на 100 търговски кораба с размерите на каватина, беше почти празно. Според капитан Тева, откакто бяха влезли в системата, Каватина беше единственият междузвезден кораб, който каца вместо да излита от наклонената писта. Общността най-после беше съобщила новината за атаката на завоевателите и по всички мрачански светове, както мрачанците, така и посетителите, отправяха изпълнени със страх погледи към небето. Мнозина от посетителите си отиваха. Каква ирония, коментира Колчин, Застанал до кавана. На времето мрачанците сами си докараха и кроманското нашествие. И ние ги спасихме. Сега отново се оказват във вероятния конус на нахлуване на завоевателите, пак ги заплашва същата опасност и пак ние трябва да ги спасяваме. Не бих използвал думата ирония, каза Кавана. За мен точната дума е трагедия. Не, не това имах предвид, отвърна Колчин и поклати глава. Искам да кажа, че ако тогава не се бяхме намесили, те щяха да си построят отбранителни средства и да се научат как да ги използват. Но ние дойдохме и прогонихме и кроманците, така че не се наложи те да правят това. И така и не го направиха. Кавана Кимна разбрал какво иска да каже Колчин. Да, разбирам. И сега са принудени да играят на гоненица. Правилно, съгласи се Колчин. Беше заслонил очи с ръка и гледаше към куриерските кораби. И още нещо ще ви кажа войната не е подходящо време за обучаване на войници. Кавана долови да някакво движение вляво. Наземната кола на Каватина излизаше от товарния отсек на кораба. Ти беше в миг Касити преди няколко години, нали? Обърна се той към Колчин, докато вървяха по рампата към приближаващата кола. Само две седмици, отвърна Колчин. И кроманците се оплакваха във връзка с охраняваната зона, и мрачанците се обърнаха към командването да изпрати хора които да обсъдят градските им отбранителни съоръжения. Какво е мнението ти за мрачанците, не зная, отвърна бавно Колчин. Изглеждат доста свестни, учтиви, приятелски настроени и така нататък. Но, не зная, понякога приказват страшно много, без всъщност да казват нещо. Когато момчетата в армията се държат така, човек си мисли, че не знаят за какво говорят. Не зная, понякога си мисля, че си струва човек да жертва живота си за тях. Друг път съм готов да замразя цялата им планета и да туря край на всичко. Кавана се замисли за собствените си, макар и редки контакти с мрачанците. Зная какво искаш да кажеш. Те пораждат цял спектър от емоции. Може би без дори да разбират, че го правят. Колчин се усмихна. Е, и ние ще им създадем малко емоции. На времето в ескадрилата имахме две момчета от Модендия. Обичаха да си говорят на италиански имаше и трима от Едо, които, щом чуеха италианците, започваха да бърборят на японски. Имаше и един рей, рей Лудия, можеше да псува на 20 езика и знаеше съответните жестове. Мрачанците не знаят какво да правят с такива момчета и това ще ги подлуди. До колата ги чакаше Хил. Капитан Тева вече представи разрешението Сър, каза той на кавана. Можем да тръгваме. Без митническа проверка, попита Колчин и се намръщи очевидно на пристигащите кораби митническа проверка не се прави, отговори Хил и вдигна рамене. Тева е останал с впечатлението, че мрачанците са доволни от присъствието на още няколко човешки същества в града. Вероятно искат да сме тук, та ако и кроманците ги нападнат, мироопазващите сили да пристигнат по-бързо. Промърмори Колчин. Може би, съгласи се Хил. Според Тева се носили слухове за пренасочване на подразделения от охраняваната зона към границата и планетарните отбранителни позиции на други части на секторите Лира и Пегас. Той погледна Кавана. На къде да карам, сър? Към информационната агенция, каза Кавана. Там ще е най-добре. Да, сър. Хил набра на клавиатурата указаното направление, погледна на картата местонахождението на агенцията и завикам една улица, разрешена за движение на превозни средства. Между другото, от летището ни направиха резервация в хотел Мрапирата, съобщи през рамо той, най-близкият до летището. Кавана се намръщи. Казах на Тева, че не искаме хотел. Да, сър. Въпреки това, мрачанците настояли да ни резервират апартамент. Кавана поклати гневно глава. Една от най-досадните характеристики на мрачанците беше, че винаги настояваха да третират гостите си като дошли на официално посещение и да им резервират апартаменти в различни хотели на Космодрума и в централната градска зона. Повечето посетители от земята предпочитаха да минат без тази част от тяхното гостоприемство, особено след като откриеха, че най-често са настанени в луксозни хотели. Само срещу част от сумата, която биха заплатили за същия този лукс в света на общността. Кавана не знаеше какво мислят другите раси по въпроса. Винаги, когато бе идвал на мрачанските светове, в неговия хотел нямаше много нехуманоиди. И винаги се бе питал къде ли настаняват посетителите от извънземни раси. Хил, имаме ли бинокъл? Неочаквано попита Колчин и погледна през задното стъкло. Под дясната седалка, каза Хил. Защо? Нещо каца отговори Колчин, измъкна бинокъла и го вдигна до очите си. Хил спря колата. Колчин се извъртя, подпря левия си лакът на облегалката и фокусира бинокъла. Кавана за оглеждане небето и накрая откри една неясна точка, която се насочваше към космодрума. Някаква опасност ли? Попита той. Не зная, отвърна Колчин, без да сваля бинокъла от очите си. Човешка конструкция прилича на куриерски кораб. При това луксозен модел от онези, които обичат да използват депутатите и големите клечки от мироопазващите сили. Посещение с цел уточняване на фактите, предположи Хил, в потенциална военна зона, изръмжа Колчин. Изключено. Ако е пристигнал депутат, сигурно е нещо много важно. Той свали бинокъла и погледна кавана. Може би да информира мрачанците, че забраната за пътуване до Икрома е вдигната. За момент настъпи тишина всички се замислиха за възможната реакция от присъствието им на мрачанска територия в момент, когато ограниченията за пътуване към и от икроманските светове са вдигнати. Хайде да не се мъчим да правим догадки, каза най-после Кавана. Някои депутати може да не искат да посетят дадена военна зона, но мнозина други нямат нищо против да хвърлят по едно око. Във всеки случай, много е вероятно общността да предаде директно новините на мрач, тъкмо по този начин, и да оставим мрачанското правителство да ги съобщи на другите светове. Може би, каза Колчин и прибра бинокъла. Желаете ли капитан Тева да поддържа кораба в готовност за излитане? Просто в случай, че трябва спешно да напуснем, Кавана погледна бързо приближаващия към космодрума кораб. Единственият кораб, освен техния, който кацаше, откакто Каватина беше влязал в системата. Да, каза той. Мисля, че е разумно. Мишето лице на мрачанеца, изглеждаше някак си сплескано, многоцветната му равно подрязана козина, покриваща врата и раменете, беше понаежена. Сигурно се шегувате, лорд Кавана. Пропя той с мелодичния си тенорен глас, странно контрастиращ с извънземния му вид. Фолклор, стари космически истории, козината му се наежи още повече. Слуховете и историите едва ли са достатъчни за вземане на окончателни решения. Интересна гледна точка, каза Кавана. Особено като се вземе предвид, че тя очевидно почива на същите онези легенди, от които парламентът на Севкорт е дал името завоеватели на нашия нов враг. Козината на мрачанеца лекичко се слегна. Тези легенди от мрачанци ли са разказвани? Попита той с глас, в който се долавяше огорчение. Мрачанците вярват ли им и кроманците нарочно разпространяват такива нелепости, за да ни злепоставят? Разбирам, кимна Кавана. Но не разбирам какво значение има откъде е тръгнал слухът. Факт е, че вие сте се натъкнали на неизвестна раса извънземни и. Така казват и кроманците, прекъсна го мрачанецът. Те разказват много неверни неща. И кроманците от край време се мъчат да отслабят решимостта на човешката общност да ни защитава от тях. Общността няма никакво намерение да изостави мрачанците, увери го Кавана. Но, няма никакво намерение ли? Прекъсна го мрачанецът вече се носят слухове, че бойните сили на общността скоро ще се изтеглят от позициите си около икроманските светове. Слуховете не са база за вземане на окончателни решения, нали така? Цитира Колчин. Но икроманската заплаха бледнее пред лицето на новата опасност, която застрашава домовете ни, продължи мрачанецът, без да обръща внимание на ироничната му забележка. Мрачанците се довериха на силата на оръжието, и ума на човешката общност. Взехте ли решение да защитавате от тази заплаха и нашите светове? Както казах, вярвам, че общността ще се погрижи за вас, каза Кавана и гласът му прозвуча малко по-строго. Но силата и решимостта на общността ще зависят от онова, което знаем за заплахата, пред която сме изправени. Всичко, което скривате от нас, дори слуховете и историите, ще се отрази на тази сила и решимост. Мрачанецът сякаш се сви в кожата си заплашвате ли ни, изхленчи той. Ние сме поверили животите си на общността, не ви заплашвам. Отвърна кавана и въздъхна, почувствал едновременно и раздразнение, и вина. Колчин беше прав. Човек можеше да харесва мрачанците и независимо от това да изпитва желание да им извие вратовете. Само се опитвам да ви кажа, че сега не е време да се държим като сърдити деца. И хората, и мрачанците се пекат на един и същи огън, затова всичко, което можете да ни съобщите, би могло да се окаже важно. Независимо колко банално изглежда. Ще наредя да се проучат тези слухове. Каза мрачанецът, вдигна ръка и я пусна с театрален жест на умора и примирение. Ако има такива, ще ви ги съобщим. В мра ли сте настанени. Смятаме да останем на кораба, отговори Кавана. Каватина е на товарния кей, на частен кораб. Да, каза Кавана. Каватина. Регистриран Фейван. Намира се на товарния кей. Няма да стане. Прекъсна го чиновникът. Данните не могат да се предадат на немрачански кораб. Трябва да се настаните в хотел. Какво значи това? Намръщи се кавана. Винаги съм получавал данни на кораба си. Не можем да ви ги предадем на кораба, отговори чиновникът. Готвим се да защитаваме домовете си и имаме недостиг на работна ръка данни могат да се изпращат само на мрачански кораби или сгради. Може би беше основателно, помисли си Кавана. Предаването на сведения по куриер изискваше повече усилия, отколкото използването на мрежа за пренасене на данни. Но можеше и да потвърждава предположението на капитан Тева, че мрачанците искат между тях и икроманците да има колкото се може повече човешки същества. За съжаление и в двата случая, той не можеше да направи нищо. Не и ако искаше да разгледа древните летописи. Добре, каза Кавана. Можете да ни изпратите информацията в хотел Мрапирата. Но има и предвид, че не разполагаме с много време. Ще наредя веднага да се проверят слуховете, повтори мрачанецът. Повече от това не мога да обещая. Както вече казах, не ни стига работна ръка. Но ще направим каквото е възможно. Ценя усилията ти, отвърна Кавана искам да подчертая, че информацията, която ще съберем за завоевателите, ще помогне на всички ни. Мрачанецът го изгледа, после, без да каже нищо, се обърна и поднови работата си на компютърния терминал. Очевидно срещата беше приключила. Кавана се обърна към Колчин и кимна към вратата. Какво ще кажеш? Попита Кавана, когато излязоха на улицата. Мисля, че не се зарадва много на посещението ни, отговори Колчин останах с впечатление, че според него на празно му губим времето. За съжаление, има голяма вероятност да е прав, призна Кавана. Беше очаквал едва ли не всеки мрачанец, поне да е чувал за тази легенда, макар и да не вярва в нея. Сега се питаше дали наистина просто не си губят времето. И не само го губят, но и да ги мислят за глупаци. Помъчи се да отхвърли тази мисъл и дори се е доса, че я е допуснал. Рискат да го вземат за глупак – Никога не го беше спирал от изпълнението на набелязания план. Но сега ставаше дума за живота на Фелиан и нямаше място за сантименталности. И не само за живота на Фелиан, но и на Арик. Ще им дадем една нощ, реши той, погледна по улицата и вдигна ръка. Колата им излезе от паркинга и се насочи към тях. Ако не се обадят до утре сутринта, ще приемем, че не са открили нищо. Значи ли това, че ще се настаним в хотела? Попита Колчин. Хил спря пред тях и отвори вратата на колата. Налага се, отвърна кавана и се качи. Но ако не научим нищо до вечерта, може би ще трябва да сменим курса. Например, да отидем на някой космодрум и да се опитаме да намерим някой стар мрачански космонавт, от когато да изкопчим нещо. Не съм много сигурен, че е разумно, сър, предпазливо каза Колчин. По тези места се мотаят много немрачанци. Ще си навлечем неприятности. Надявам се, че двамата с Хил без затруднение ще обработите някой стар паволиански пияница. Успокои го кавана. Промяна на плановете, Хил. Отиваме в хотел Мрапирата. Да, сър, каза Хил, без да откъсва очи от огледалото за обратно гледане. Но се питам дали преди да тръгнем да не хвърлите едно око вляво. От другата страна на улицата, под този триъгълен навес, малко зад него. Кавана се обърна с гръб към сградата, без да обръща внимание на мрачанските пешеходци, седеше космат Сандулиец. От ръста и телосложението му личеше, че е жена. На краката си беше подпряла малка трапецовидна дървена рамка с опънат върху нея плат. Изглежда бродира, каза Кавана. Да, сър. И аз така си помислих. Съгласи се Хил. А сега погледнете към алеята през две сгради назад. Кавана изви врат. Трима млади мрачанци, облечени в топли дрехи, Стояха и гледаха сандуолийката. И какво? Стоят там, откакто паркирах, каза Хил. Не съм съвсем сигурен, но мисля, че я следят. Кавана се намръщи. Защо ще го правят? Не зная, отвърна Хил. Но не виждам друга причина, поради която да стоят точно там. Може би чакат някого, предположи Колчин. Ако е така, защо не чакат в някоя сграда? Възрази Хил. Може да е някой, който живее тук не отстъпваше Колчин. А може и да използват алеята като място за среща. Може, каза Хил и кимна наляво. Същото прави и онази група от среща. Кавана погледна. Във входа на една сграда от другата страна на Сандолийката стояха двама млади мрачанци. Личеше си, че стоят там от доста време и че нямат намерение скоро да се махнат. И наистина гледаха към Сандолийката. Обзалагам се, че не чакат транспортно средство, добави Хил. Проверих разписанието. До един час няма да дойде. Интересно, промърмори Кавана и замислено по трибуза. Особено след оплакването за недостиг на работна ръка в Мидка Сити. Какво ли са намислили? Ако искате, ние с Хил ще отидем да ги попитаме, предложи Колчин. Кавана погледна двете групи мрачанци и каза: Да, няма да е зле, но ще отидем двамата степ, Колчин. При групата в алеята. Хил има ли път, по който да закараш колата зад тях? Има една улица, която води за талеята, каза Хил. Сигурен ли сте, че не искате да дойде и аз, срещу петима мрачанци? Засмя се кавана. По-добре им попречи да се измъкнат. Ще изчакаме няколко минути, докато отидеш за талеята. Кавана и Колчин слязоха от колата и Хил потегли. Трябва да ви призная, сър, че по принцип не намирам идеята ви за добра, каза Колчин предпочитам в бъдеще при такива ситуации да оставате в заключената кола, а ние с Хил да се оправяме. Човек никога не знае как ще реагират нехуманоидите. Прав си, съгласи се Кавана. Но тук говорим за мрачанци и сандуолийка. Трудно може да се намери по-конфликтна комбинация. Може би, каза Колчин. Решили сте да говорите с сандуолийката? Това е добър начин да осигурим на Хил малко време, отвърна Кавана. Освен това, винаги съм искал да видя как бродират сандулийките. Пресякоха улицата, минаха покрай двамата мрачанци във входа на сградата, без да ги поглеждат, и се насочиха към сандулийката. Единствената й защита срещу студения въздух беше едно тъничко на метало, загърнато плътно около гърдите. Когато се приближиха, кавана забеляза, че ръцете й треперят от студ. Колчин също го забеляза. Изглежда, не е свикнала с климат, сподели той, Фулу става по-студено, каза Кавана. Но там са по-добре облечени от нея. Стигнаха до сандолийката и спряха. Добър ден, поздрави Кавана. Сандолийката прекъсна работата си и вдигна глава. Добър ден, любезни господа, отвърна на поздрава тя. Думите й бяха съпроводени със странен шум, характерен за устната кухина на сандолийците. Искате да видите бродерията ли? Да, отговори Кавана. Мога ли да я взема в ръка? За мен е чест, отговори сандоулийката и свали ръце от Гергефа. От слюнчените и жлези се проточи копринена нишка. Кавана внимателно хвана Гергефа. Беше картина на информационната агенция. Далечните планини, които се извисяваха над нея, бяха изобразени така, сякаш са съвсем наблизо. Между два планински върха, на фона на осеяно с бели кълбести облаци синьо небе, се подаваше слънцето. Наклони го. Ей така, каза сандоулийката и наведе главата си малко на страна. Кавана го наклони. Неочаквано картината се промени. Всичко си беше там, но се промени настроението. Вместо ведрия изгрев се появи мрачен залез, оптимистичното обещание за свежа нова утрин се беше превърнало в печален край на отминаващ ден. Той възстанови първоначалното положение и изпълненият с бодро настроение изгрев се върна. Изключително, призна Кавана – и върна бродерията на сандулийката. Никога не съм виждал такова нещо. Сандулийката отвори широко уста, разкривайки остри като браснач зъби. Тък му тази мимика бе изнервила първите хора, пристигнали на улу. Ти харесваш моето изкуство, каза тя, и скри ужасните си зъби. Фибит обибрит, отаблияк прип улу ти благодари. Кавана от Хамилтън на Таунсент от Грампианс Ейвън те уверява, че той трябва да благодари, каза Кавана с надеждата, че е изпълнил правилно благодарствения ритуал. Виждал съм сандулски бродерии, но никога толкова хубава. Мога ли да попитам, защо работиш тук, а не фуло? Фибит сложи Гергефа в скута си и вдигна приличното си напаяк лице към него. Мрачанците също високо ценят моето изкуство, отговори тя. Те ме поканиха да посетя мрамик. Даже ми дадоха пари и ми обещаха да ме запознаят с работите на мрачанските майстори. Кавана погледна тънкото и на метало, което се развяваше от хладния вятър. А после какво стана? Не зная, отговорив и бит, и от устната и кухина се чу тихо и свирване, еквивалентно на човешка въздишка. Когато пристигнах, ми казаха, че била станала грешка. Взеха ми парите. Нямах достатъчно средства да се върна на Улу. И останах тук. Няма ли кой да ти помогне? Попита Кавана. Посолството ви, например, Исках да изпратя съобщение до Улу, но таксата е много висока. Кавана се намръщи. Сандолийката беше толкова бедна, че нямаше пари да изпрати дори едно обикновено писмо. От кога си тук? От половин година. Тя прекара ръка по наметалото. Застудя. Наистина. Съгласи се Кавана. Как оцеля? Фибит поглади нежно бродерията си. Сбродиране. Понякога ме наемат мрачанци. Както сега. Друг път правя портрети на мрачанци или на други и ги продавам. На други, в миг Касити, освен мрачанци, има и от други раси. И хора също. Тя се усмихна и отново показа острите си като браснач зъби. Обичам да бродирам портрети на хора. Във вашите лица има дълбочина, но тук живеят малко хора. Изненадан съм, че въобще има хора, каза Кавана. Опитваше се да разбере тази все по-безсмислена ситуация. Доколкото можеше да прецени, Фибит беше съвсем безобиден представител на също толкова безобидната сандулска раса. Тогава защо мрачанците я следяха, особено след като можеха да се отърват от нея, като просто и купят билет до лу? Само няколко души. Увери го Фибит. Един от тях напоследък идва на два пъти. В неговото лице има най-голяма дълбочина. Кавана се намръщи. Последното му се видя особено подозрително. Искаш да кажеш, че е идвал в информационната агенция? Да, каза бит. Преди 4 и преди 6 дни. Кавана погледна колчин и получи в отговор едва забележимо вдигане на рамене. Всеки немрачанец, който търси нещо, ще дойде тук, каза телохранителят. Вярно, съгласи се Кавана. А ако човекът беше някоя важна или опасна личност, това можеше да обясни оцеляването на Фибит. Ти говори ли с него в не, рече тя. Мина покрай мен, но нищо не каза. Лицето му имаше невероятна дълбочина. Спомняш ли си го добре? Попита Кавана. Толкова добре, че да го избродираш? Не е необходимо, отвърна Фибит. Вече съм го избродирала. Наистина ли? Каза Кавана и погледна бродерията. Това разбира се не беше негова работа и нямаше никаква връзка с идването им на мрамик но той вече беше започнал да събира информация за завоевателите и казаното от Фибит ставаше все по-интригуващо. «Ще ми позволиш да видя тази бродерия? За мен ще бъде чест!» – отвърна Фибит. «Тя е в дома ми, съвсем близко до. Имаме си компания!» – обади се Колчин. Кавана се обърна. Трима мрачанци пресичаха улицата от към информационната агенция. Очевидно идваха към тях. «Познаваш ли тези мрачанци Фибит?» Онзи в средата ми поръча да изработя тази бродерия, каза сандолийката. Може би идва да провери докъде съм стигнала. А може да идва и за друго. Мрачанските лица нямат дълбочината на човешките. Кавана ги погледна и неочаквано осъзна, че лицата им са по-неразгадаеми от лицата на други нехуманоидни раси. Никога преди не му беше правило впечатление. Няма нищо, успокои я той. Нека да видим какво искат. Лорд Кавана. Каза мрачанецът в средата, когато групата се приближи. Вашето присъствие тук ме изненадва. Бях останал с впечатление, че сте се върнали в хотела, за да получите информационния пакет. Докато ни чакал, шофьорът ми забелязал фибит, обясни кавана и огледа мрачанеца. Не приличаше на чиновника, с когато беше разговарял в агенцията. Този беше по-висок, по-възрастен, много по-спокоен и по-изискан. Винаги съм се интересувал от сандулските бродерии. При споменаването на сандулските бродерии, мрачанецът като че ли трепна, но поради вятъра и козината по тялото му кавана не беше сигурен. Да, Фиб бите голям художник, съгласи се той. Мрачанците закупиха няколко от нейните бродерии. Сигурно ще ви е интересно да ги разгледате. В кабинета си имам списък къде се намират по-настоящем. Може би, но по-късно, отговори кавана. Само за това ли дойдохте? Мрачанецът изглеждаше изненадан. Намерението ми беше да говоря с вас. Призна той, заобиколи Колчин и се приближи към Фибит. Както вече казах, бях изненадан, че ви намирам тук. Исках просто да видя как върви бродерията. Фибит мълчаливо му подаде Гергефа. Мрачанецът го погледна, после го подаде на другарите си. Отлична бродерия, похвалия той. Точно както я исках. Ела да уредим плащането Фибит, сега ли, попита Фиббит и наклони глава от изненада. Но бродерията още не е готова. За мен е готова, каза мрачанеца Тряско. Ела да ти платим. Хайде. Добре. Фиббит се изправи. Беше изненадващо висока. Готова съм, каза тя и загърна на металото плътно около гърдите си. Мрачанецът погледна Кавана и каза. Информацията скоро ще бъде готова, лорд Кавана. Надявам се, че ще ви е полезна. Аз също, отговори Кавана. Нехуманоидите се насочиха към отсрещната страна на улицата. Пайкообразното тяло на Фибит стърчеше над много по-низките мрачанци. Трябва да отидем в хотела, напомни Колчин. Ако пакетът пристигне преди да сме се регистрирали, ще го върнат. Зная, каза Кавана. Наблюдаваше как групата отива към информационната агенция. Всичко изглеждаше съвършено основателно и ясно. И все пак имаше нещо малко странно. Нещо неясно. Смятам за сега в хотела да отидем двамата с Хил, каза той на Колчин. Бих искал ти да останеш тук малко по-дълго. Да се увериш, че Фибит ще излезе оттам жива и здрава. Колчин се намръщи. Фибит? Да, каза Кавана. Отмъкнаха е на сила от нас. Колчин се замисли и после каза. Може би, но не разбирам нас какво ни засяга. И аз не разбирам, призна Кавана. Може би е някакво предчувствие. Да, сър, съгласи се Колчин. Искате ли, докато чакам да поприказвам с онези мрачанци в алеята? Няма нужда, каза Кавана. Освен това, те си тръгнаха. Тогава да тръгваме и ние, каза Колчин. Ще сляза на следващата пряка и ще се върна. Докато се отдалечаваха, Кавана погледна през стъклото към информационната агенция и попита: Нали си въоръжен? Винаги съм въоръжен. Сър, каза тихо Колчин. Не се безпокойте. Ще се оправя. 11. Свалиха Колчин и се отправиха към хотела на космодрума. Персоналът ги очакваше. Служителят от рецепцията изглеждаше разстроен, че пристигат двама вместо трима. Кавана се регистрира и го увери, че третият член от групата скоро ще дойде и също ще се регистрира. После се прибрав на етия апартамент, и зачака пакета от информационната агенция. Чакането се оказа изненадващо кратко. Хил още не беше проверил стаите за подслушвателни устройства, когато компютърът сигнализира за пристигането на пакета. Много бързо дойде, коментира Хил. Кавана пъхна магнитната си карта, набра паролата за достъп и каза. Прав си. Особено като се има предвид, че чиновникът изобщо не очакваше да намерят нещо. Компютърът избибипка още веднъж и млъкна. Кавана извади картата и я сложи в джобния си компютър. Транслаторната програма се задействува и докато той седне на едно от креслата, петте страници мрачански текст вече бяха трансформирани в три страници на английски. Той се облегна и зачете. Информацията беше кратка и много разочароваща. Според летописите преди две столетия, след първите нерешителни стъпки на мрачанците в космоса, през системата Мръ, Преминал неизвестен извънземен кораб. Извънземните установили контакт с екипажа на мрачанска сонда, изпратена към една от най-близките планети на системата, и останали достатъчно дълго, за да научат мрачански язик. Казали на мрачанците, че са от силна раса и са в процес на завладяване на нов свят. Но казали и други неща, някои от които по-късно се оказали неверни. Отишли си, без да оставят физически следи, който факт по-късно довел до открити твърдения, че цялото посещение не е нищо повече от хитроумна измислица, съчинена от отекчените членове на екипажа на сондата с цел организаторите на експедицията да се размърдат. Докладът завършваше с бележка, че изследването продължава и че щом намерят още информация, ще я изпратят в хотела. Има ли нещо важно? Попита Хил. Не, отговори Кавана. Можехме да си спестим пътуването до тук. Как е апартаментът, Чисте, отговори Хил и погледна работодателя си. Знаете ли, сър, нека не ви прозвучи нахално, но може би ще помогне, ако знаем какво точно търсите. И защо го търсите? Никак не ми звучи нахално, увери го Кавана. Търся информация за завоевателите. Какви са, откъде са дошли, такъв вид сведения. С каква цел? За сега не мога да ти кажа. Разбирам. Хил кимна по мое мнение, може би ще трябва да проверим главните правителствени архиви на МРА. Кавана поклати глава. Всъщност, там едва ли знаят повече от записаното тук. Мрачанците са особено горди с ефективното разпространяване на информация. Тук имаме достъп до същите данни, без да губим за пътуване по 5 часа във всяка посока. Толкова ли ни е ограничено времето? Кавана погледна графика. Мелинда сигурно бе вече на Доркас, звездолетът майка също трябваше да е там. Нищо не бе чул за Арик, но ако спазваха изготвеното от Куин разписание, те трябваше да не са на повече от два дни път от там. Пресметна, че за да стигнат с Каватина до Доркас ще им трябват 20 часа. И после какво? Целта на това отклонение беше да добият представа откъде Арик да започне да търси брат си. Но той не знаеше нищо. Видел телефонът в джоба му извъня, той го извади и го включи. Ало! изненада се от картината на дисплея. Беше изкривен, неясен образ, смътно наподобяващ човешко лице. Тук е Колчин, сър, чу се гласът на телохранителя, едва различим от фоновия шум. Сън до фибит. Искате ли да говорите с нея или е достатъчно да знаете, че излезе жива и здрава от информационната агенция? Достатъчно е, отговори Кавана, Намръщи се и неочаквано разбра, че онова, което вижда, е куртката на Колчин. Очевидно той притискаше видеотелефона до гърдите си малко под брадата. Разбира се, бих могъл да й задам няколко въпроса, ако търсиш извинение да я доведеш тук. Не става въпрос за извинение, сър, каза Колчин. Но ако искате да я видите, по-добре да прескочите до космодрума. Изглежда мрачанците се гласят да я отпратят от планетата. От хотела до космодрума стигнаха за 5 минути. Хил не си направи труда да паркира колата. Просто я спря пред входа на сградата и всички се втурнаха вътре. Колчин ги чакаше в почти празното фойе до един от коридорите към изхода. Къде е Фибит? попита Кавана. На пропуска за митническа проверка, каза Колчин. По-добре да побързаме, след като мине проверката, ще е много трудно да се свържем с нея. Правилно, съгласи се Кавана и докато вървяха по коридора, попита. Какво стана? Когато се върнах при агенцията, точно я извеждаха. Същите трима мрачанци плюс още един. Пристигна голяма правителствена кола и всички се качиха. Изпих набързо едно питие и пропътувах заедно с тях няколко квартала до някакъв район пълен с бордей. Там се навъртаха главно немрачанци. Кавана се намръщи. Не съм мислил, че близко до Мик Ка Сити има немрачански анклави. Не е отбелязан на картата, каза Колчин. Макар че ако бях на тяхно място, бих се постарал да го скрия, независимо кой живее там. Във всеки случай, всички влязоха в една бърлога. Останаха няколко минути вътре и после излязоха. Сандуолийката носеше на гърба си голям вързоп, а всеки от мрачанците носеше по цяла купчина бродери в рамки. Натовариха всичко в колата и пристигнаха право тук. Сандолийката беше ли с белезници? Попита Хил. Като че ли не беше, отговори колчин доколкото можах да преценя, беше се примирила. Имаш ли представа с кой полет ще пътува? Отново попита Хил. Не, призна Колчин. Проверих разписанието. Следващият кораб за Улу отлита след 6 часа. Не мога да си обясня защо бързаха толкова. Завиха по един последен коридор и там, на ниска маса за митническа проверка, на 20 метра пред тях, бяха фибит и половин дозина мрачанци. Двама от тях – Носеха светлосини митничарски такета. Може би имат основателна причина, каза Кавана. Хайде да проверим. Мрачанците, разбира се, ги видяха, но не показаха никакви признаци на изненада или вина. Накрая Фибит също ги забеляза и се обърна. Кавана, извика тя и разтвори уста в ужасна наглед до улианска усмивка. Дошли сте да ме изпратите. За мен е чест. Връщам се от дома. Това е чудесно Фибит каза Кавана и огледам ръчанците. Но аз мислех, че нямаш пари за билет. Бях удостоена с награда, каза весело тя. От неназован, но много благороден благодетел. И сега си заминавам. Радвам се за теб, рече Кавана и пристъпи напред, за да разгледа отблизо багажа на митническата маса. Вързопът, за който беше споменал Колчин, лежеше разтворен. Съдържанието му бе грижливо наредено за проверка. На другия край на масата лежаха вече проверени два купа трапецовидни рамки с бродерии. Нали обещах да видя бродериите ти? Напомни и той и кимна към двата купа. Имаш ли нещо против, ако им хвърля едно око? Онези там вече са минали митническа проверка. Обади се един мрачанец с синьо таке. Не можем ли да ги пренесем от сам? Попита Кавана. Само да ги разгледам. Не е редно, намуси се митничарят след като багажът мине митническа проверка. Моля, заповядайте, прекъсна го тихо друг мрачанец. Няма проблем. За лорд Стюарт Кавана, бивш депутат от парламента на Северния координационен съюз, може да се направи изключение. Кавана го погледна. Беше по-възрастен от двамата митнически служители, както и от тримата цивилни мрачанци, докарали в бит от информационната агенция – но от него се излъчваше опитност и самоувереност. Очевидно това беше споменатият от Колчин новодушъл. Благодаря, каза Кавана. Вие сте, Паулико, отговори мрачанецът и леко се поклони. От отдел връзки с чужбина. Кажете, лорд Кавана, какво по-точно от работите на Фибит ви интересува? Фибит спомена за бродерия на някакъв човек, каза Кавана. Някой, когато видяла да посещава информационната агенция. Разбирам, каза Паулико. Вие познавате ли този човек? Кавана вдигна рамене. Не съм сигурен. Фибит не го е попитала за името. И въпреки това искате да видите как изглежда. Искам да видя как Фибит представят човешки лица, каза Кавана. Харесва ми нейният стил и възнамерявам да я помоля да избродира и моя образ. И само заради това я последвахте до космодрума. Той избърчи чело. Пародия на човешко повдигане на вежди. Много необичайно поведение. Ние, бившите служители на Севкорт, сме ексцентрични личности, отвърна Кавана. Между другото, понякога много се безпокоим, че художниците от различните раси не са добре облечени и достатъчно нахранени. Те са част от нашето общо културно наследство, знаете. Разбирам, каза Паулико и кимна. Древната ейванска традиция за, как му казвахте, благородно доброжелателство? Да. Потвърди кавана. Датира значително от преди колонизацията на Еван. Фибит беше в затруднение и аз исках да разбера дали след като си свърша работата, мога да й помогна с нещо. Много благородно, каза Паулико. И все пак, както виждате, тя няма нужда от вашата помощ. Фибит се връща от дома. Радвам се, сподели кавана. Ще помоля за разрешение, преди да си замине да разгледам въпросната бродерия. Доброжелателство! повтори Паулико. Да, все пак трябва да призная, че съм объркан, лорд Кавана. Опазването на личната тайна не е ли също една ваша древна традиция? Гостите на мрачанците не идват в Микка Сити, за да се излагат на показ пред чужденци. Кавана вдигна вежди. Не беше очаквал такъв аргумент. Човекът се е разхождал свободно из града, напомни той на Паулико. Няма нищо за криене, ако бях тук. И аз щях да го видя. Но не сте били тук, отбеляза Паулико. Поради каква причина тогава трябва да ви разреша да нарушавате нейната тайна? Кавана погледна Фибит и каза: Ако трябва да бъда честен, Паулико, не съм сигурен, че наистина е необходимо твоето разрешение. Бродерията е лична собственост на Фибит. Тя трябва да реши дали да ми я покаже или не. Но бродерията вече е минала митническа проверка. Започна митничарят. Забележката ви е правилна, лорд Кавана, прекъсна го Паулико. Какво е твоето желание, Фиббит обибрит от табли ак при полу? За секунда сандолийката остана като вцепенена. После, неочаквано до съзнанието й, изглежда, стигна мисълта, че я молят да вземе участие в този разговор. Съгласна съм, каза фибит, Разбира се, че Кавана може да види бродерията. Тогава въпросът е решен. Паулико погледна двамата митничари. Дайте бродериите. Те мълчаливо се подчиниха и пренесоха двата купа бродерии пред тях. Тук е, каза Фибит и заповдига рамките една по една, за да открие търсената бродерия. Спомням си много добре, беше само преди няколко дни. Тя млъкна, вдигнала горните три рамки, втренчила очи в четвъртата. Какво има? попита Кавана. Фибит бавно остави трите рамки на митническата маса и вдигна четвъртата очевидно някога това наистина беше било бродерия. Сега беше просто оплетена маса от разкъсани копринени нишки. Какво е станало? Попита Кавана. Не зная, отговори Фибит толкова тихо, че гласът ти едва се чу. Наистина не зная. Срамота, каза Паулико. Кавана го погледна, после отиде при Фибит и заразглежда трите бродерии. Вдигна първите две, сложи ги на страна, после обърна третата. Дървото от долната страна изглеждаше съвсем гладко, но в един ъгъл пироните, с които беше закована рамката, се подаваха няколко милиметра. Мисля, че разбирам какво се е случило. Фиббит рече кавана и показа пироните. Изглежда при пренасенето на рамките тези пирони, по някакъв начин са разкъсали бродерията под тях. Сигурно така е станало, каза тъжно Фиббит. Можеш ли да я възстановиш? Попита Колчин искам да кажа да направиш нова. Няма значение. Намеси се кавана и отправи предупредителен поглед към телохранителя. От другите бродери виждам твоя стил Фибит. Били избродирала и мен. За момент вниманието на Фибит остана приковано към унищожената бродерия. После със свиреща въздишка, тя се обърна към него. С удоволствие, Кавана, каза Фибит, заедно ли ще пътуваме? Кавана погледна към Паолипко. Мислех, че ще можеш да я направиш в хотела при мен, преди да заминеш, отвърна той. Полетът ти е след 6 часа. Фибит обърна на страна глава. 6 часа, но на мен ми казаха, че трябва да замина веднага. И ще заминеш. Обади се Пауликко. Търговският лайнер, за който говори лорд Кавана, наистина отлита след 6 часа. Ти обаче имаш билет за мрачанския дипломатически куриерски кораб, който отлита сега. Ах! Фибит погледна Кавана. Съжалявам, Кавана, но мога да ти дам адреса си в Припуло. Може би някой път ще ме посетиш. Може би, съгласи се Кавана. Но, от друга страна, бъдещето е несигурно нещо. Делови задължения много често пречат на личните ми желания. Пък и ти, Фибит, може да отидеш някъде и да не мога да те намеря. Сигурно ще намерите време, лорд Кавана, каза Паулитко. За важните неща винаги се намира време. Така ли? Възрази Кавана. Наистина ли винаги се намира време? За момент Паулико се втренчи в него. Ако имате някакво съображение, лорд Кавана, ще ви помоля да го кажете. Наистина имам, и то сериозно съображение, призна Кавана. Съображението ми е, че сигурното днес струва повече от две обещания за утре. Или казано по друг начин, бих желал Фибит да направи бродерията днес. За съжаление, не мога, Кавана. Оплака се сандоликата и безпомощно разпери ръце. Моля те, не искай това от мен. Ако остана да изработя бродерията, как ще си отида от дома? Ние ще те закараме, успокои я Кавана. Веднага щом си свърша работата тук. На кораба ми има достатъчно място, но моят неназован благодетел. Възразив и бит, и очите и виновно се преместиха от кавана на Паулико. Той може да се почувства засегнат или пренебрегнат, ако откаже да приема великодушното му предложение. Едва ли успокои Кавана. Истинските благодетели държат на резултата, не на славата от него. Сигурен съм, че той ще е доволен, ако се прибереш от дома, както той желае, независимо как е постигнат този резултат. Той погледна към Паулико. Надявам се, че мрачанското правителство няма да има никакви възражения, ако Фибит остане още един ден на мрамик. Честно казано, получава се малко неудобно, каза нерешително Паулико. Заповедта за заминаване вече е издадена и в нея е посочено, че това трябва да стане тази нощ. Продължаването на нейния престой ще бъде незаконно. Според мен за един бивш депутат от Севкорт могат да се направят някои изключения, обади се Колчин. Бях останал с впечатлението, лорд Кавана, че при хората е прието подчинените да мълчат, докато не им се разреши да говорят, каза Паулико, без да го поглежда. Ние, хората, имаме много и различни навици, отвърна Кавана. В това се изразява богатството на нашите култури. Анархия и съска презрително Паулико. Такива са вашите така наречени култури. Истинска анархия. Понякога наистина прилича на анархия, съгласи се Кавана. И все пак ние спазваме традициите. Настъпи продължителна тишина. Добре, ще направим изключение, каза с нежелание Паулико накрая. Но само за един ден, утре до зале слънце. Ако това не ви устройва, сандолийката трябва да замине сега. Напълно ни устройва. Отвърна кавана, опитвайки се да потисне чувството на вина. Задачата му тук беше завършена и той трябваше да замине веднага за Доркас, за да помогне на Арик и Коин в приготовленията. Тук нямаше повече никаква работа – да преследва призраци или да се бие с вятърни мелници, или каквото и да било от този род. Вероятно ще напусне мрамик много преди това. Промени заповедта. Обърна се Паулико към един от митничарите. Кава мрон се ган се мраш. Ба мраш, кимна служителят и бързо излезе. Паулико пак погледна кавана и каза, документите ще бъдат поправени. Ще имате ли нужда от помощ за настаняването на сандоулийката, лорд Кавана? Или за бродериите. Апартаментът ни е достатъчно голям и има място за всички. Увери го Кавана. А колкото до бродериите, ще вземем само повредената. Останалите вече са минали митническа проверка. Те могат да бъдат пренесени направо на Каватина. Един от мрачанците с синьо таке погледна Паулико и после каза: Ще бъде изпълнено. Добре отвърна Кавана и кимна. Елас нас фибит. бит. Благодаря ти за помощта. И за отделеното време, Паулико. За мен е чест да обслужа хората от общността, каза тихо мрачанецът. Приятна вечер, лорд Кавана. И дано бродерията стане хубава. Кавана се усмихна. Благодаря. Не се съмнявам.